истината е нищо общо с това, което сте чели. Телеграм канали, даже сега мога да ги покажа. Това са от руски в... воени. Каква е достоверността в телеграм канали на Руската Федерация? Православието. Това е най-добрата инструкция за живеенето на този живот в тази със сигурност виртуална божествена реалност. Това, което те дразни, съседите, кучето, шума, тупса, тупса, ко... Ба, всичко, което те дразни, да не го коментираш, да стиснеш леко зъби на ръба с лицемерието, то постепенно ще изчезне, защото това е безата, в която гледаш постоянно. Това е магиосания кръг. Във всеки един момент, ако проявиш упоритост, можеш да изградиш реалност, която да ти е по-поносима. Това е смисъла, който намирам. Още да продължавам да живея. Има ли истина, Еленко? Аз пак да попитам. Има абсолютна истина, Чеф. Освен гравитацията, кое е тя? Това е. Смутани сме. Скоро гледах един коментар. Спри порното ще мя. Тези миролюбиви религии ще продължават да воюват до победата на най миролюбивата Това не трябва да се подценява. Това е една трета от проблема религията. Направете пълна ревизия на това, което наричате приятел. Приятел ти е само този, който ти е приятен. Ох, много хубави. хубаво казах. Моята аудитория не знае твоето толкование на най-популярните конспирации. С удоволствие. Кацането на луната. 5G. Ковид. Пмишлено заразяване или истински вирус. Войниците на Путин и биолабораториите в Украина. Само заради тебе реших отново да говоря на тия тем. В моето не се говори на тия теми. Нито съм путинист, нито съм американо мразец, аз съм. Разговорът ми с Еленко Ангелов беше толкова интересен, защото той е един от интелигентните хора, които пък в същото време нямат моята гледна точка за нещата. Беше изключително важно да си поговорим и поне малко да сближим толкова различните балони в нашето общество. Изгледайте епизода до край. Ангел Дани Митко Емоцани, Цани, Божо Кремена Борката и Александра са моите най-големи дарители. Ако искате и вие да станете един от тях, може да се абонирате в Patreon на ежемесечна база, да дарявате нещо тук, за да мога да ви връщам все повече видеа, все по-качествени видеа и най-важното аз да остана независим. Това, което правя тук в едно мазе в студентски град, напомням, е изключително трудно за създаване, защото то отстоява принципи, а принципите винаги костват нещо. Приятно гледане! Господин Ангел, добре дошли в канала Чефо. Благодаря от сърце, Чефа. Бихте ли първо се преоблекли, ако е удобно, понеже. записваме ли се? Вече записваме. Ще да. много хора. И малко тук имитирате някои други български ютубъри, дето са в гората. <същи> Букуци! Най-често. А! Фантастично. те отново. Благодаря Чеф, много. Чефа, аз ти благодаря за поканата. Как си се сетил за мен? Как няма да се сетя? Аз тебе те познавам от 12 години. Точно два. Балканската Или 13, върна. или 14. Не. Първият момент, в който видях кой е Ленко Ангелов. Беше в детската ми стая на малкото телевизор, че имаше участие при гала и говореше за книгата си Добро утро както и за фалическите символи в столицата на България. В случая това е подарък от последния ми гост в канала, фалически символ с другаря не, не Владимир Владимирович. Велико. Много неща бих искал да те попитам. Каквото искаш, имаш пълната свобода за каквото, за които, за където, за колко. Бях си подготвил преди твоя уникален коронен номер с преобличането и потникът. Малко потните. кринч стана. Не, не, спокойно. Се ще има хора, които да го оценят. Може би то, двама. То с всичко е така. Да. <laughs> двама или трима, но мама все и брат пак ми. Ще, ще се зарадват някакви хора. Прочетох едно изследване, което няма как да не го спомена още в началото на нашия разговор. Ти си експерт и сериозен капацитет по тези теми и искам да го обсъдя с теб и резултатите от него. Ще се постарая да не те прекъсвам, защото наистина те уважавам и харесвам това, което правиш. не че съм съгласен и с половината, но ти се радвам, искрено ти го казвам. Ще цитирам тук любимият ми Едгар Алан По. Повече се го чури, нека го припомня. Не вярвай на нищо, което чуваш и на половина на това, което виждаш. Така че давай къде, как са ме наредили, експерт, екстроверт. Какъв... Ай, е, както казва Вазов, не вярвай на всичко, което пише в интернет. Много ме да. <съща> Скивай сега какво ми направи впечатление. Близо 70% от българите вярват в конспирации. Това е буквално изследване на около месец и половина. Общо 70% от българите вярват на конспиративни теории, а 37% в дезинформационни схващания показват проучването на Център за изследване на демокрацията. Това означава, че много хора вярват, че понятия като факт или истина не съществуват, защото тя е въпрос на тълкуване. Живеем в ситуацията на пост-истина. Тодор Галев, директор на научни изследвания. Изследване на Институт отворено общество през 2023 показа, че България е на последно място сред държавите от Европейския съюз по медийна грамотност. Проучването показа, че България заема 35-то място от общо 41 оценени страни в Европа, което я поставя сред държавите, които са най-уязвими към дезинформацията. Така. Сега. Доколко можем да вярваме на това изследване? Според теб то до каква степен е меродавно и има ли някаква взаимовръзка от около това колко сме наистина медийно грамотни и съответно нашия прогрес като общество. Да цитирам и Тръмп, който няколко пъти вече го повтаря, че живеем в ерата, в която за нищо, за никой не можеш да бъдеш вече сигурен за абсолютно нищо. Имайки и последният авторитет Open Society, което цитира за много хора, това е дезинформация. Нали? <към> Винаги ще продължавам <към> да спазвам нещо, което много насила приех. Много хора го цитират, източника, ако се седиш, ми кажи, може да не съм съгласен с твоето мнение, но ще се боря за свободата да го изкажеш. Това е и Лафа, и на Слави. Той, Слави, го цитира, но този човек е от мъдростта на вековете, има си автор, Пишете долу в коментарите, аз първо благодаря на 30% които не вярват в конспиративни теории, но нека едно бързо уточнение, всеки път го правя Чефо, конспирация отдавна е дума куфар, самата дума конспирация означава дишаме заедно, правиме за вера, буквалното латински, конспирация, но тя отдавна е дума куфар, но все повече от години е наложено, като кажеш конспирация означава нещо малумно, тъпотия, скълъпен от болни мозъци и така нататък. Но самата дума в <към> първоначалния си лингвистичен происход означава заговор нали, на българския завер. Така че, когато кажеш, а, с Росен Петров често го обсъждаме, когато му участвам, конспирация е истина. Чакай, ве, човек, то е. Заговор и е истина. Нали, но е дума куфар. да уточним. Когато казваме конспирация, говорим, че това са глупости измислици ли? Предполагам, че ти в тази конотация ще... В тази конотация След го визирам. След цитираш отворено общество, да. И това изследване, предполагам, посочва да. именно това, да. Ако искаш, можем да върнем картинката. Тя беше с така наречените химически следи. Това са повече от 15 години в онзи малък телевизор, където си ме гледал. За кем трябва да си говорим? Да, аз самия се смех с глас, когато за първи път в Швейцария моите домакини, доста така влиятелни хора започнаха да ми говорят, да ми обясняват над Женеското езеро. Имам снимки от тогава с апарат, който вече снимаше. Говорят и за 2008-2009. Самия се изсмяха на това нещо. Защото над Женеското езеро тези следи продължаваха се разширяват. Разбира след това гръмнаха десетки автори обявявани като конспиративни по-точно конспиративни теории, конспиративни факти в YouTube. Твои колеги отдавна имат класации с милиони гледания, конспиративни теории, които станаха факт. Но това е съвсем така отделна тема, можем да се върнем. Но конкретно това, което показа като картинка или а, дневник, които са сложили, нали нещо, което най-много буди призмех. Абе, кой ви пръскаве? Бе? бе това са си най-обикновени следи. Б. Това са над 80 предания в национален ефир, в които съм се постарал с някакво човешко лице да представя нещо, което аз съм я съм се смял. Като един съвършен егоман с притеснително нарцистични за сега обоздани и възани с туалетна хартия демони, смеят твърда, че проверявам и изяждам всичко при да излеза по този малък телевизор да се излагам пред малкия тогава чефо, така че съм си проверил много сериозно нещата. Последното, което съм направил по тази тема е в романа ми Реалност, което е стимпънк сайбърпънк роман. Всички жанрове съм вплел. Да кажа най-голямата истина, която не съм казал до сега за Кем или подробностите, как го правят с помощта на билетристик. Вифор Вендета, герой често казваше, че творците чрез лъжи казват истини. Така че билетристиката е една лъжа. Художественото. Цели инструментариум на Романа е използван за да кажа много истини. Къде ги товарат? Кога правят технически преглед? Кога ги зареждат тези контейнери? И кой пъпръска и кой го финансира? И добре, да чакай, това е роман. Да в се вър... Да, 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 но. Ние се аргументираме с роман ли в да, момента? Да, с роман се аргументирам, защото след тези 80 предавания го докарах до едва 70%, а според онзи Дон Кихот прегърнал здраво чашата, който бях, трябваше с 100%, защото как може да не видиш, че това не са следите от моето детство, това са програми още от Първата световна. Това са бари, стронци, предполагаем на който само предполагам в ми на журналист съм питал и съм изброявал теории, в които дори аз съм се смял. Но когато минат вече толкова години и просто използваш очите си, и когато преди 5 години официално излезе, че тези кемтрелс официално вече са и са в атласа на господа метеоролози, всичко, което се занимава с въздушно плана и така нататък, и защо се прави, но да се върна. Поне 10 пъти съм се заричал да не говоря на тази тема вече, защото... Ето при мен няма то, как, то, то, то знаеш какво ще ти питам просто. Няма как, когато, нали, тук не е важно кой е първи, когато за първи път зачекнах, наистина да като един Дон Кихот срещу вятърната мел имах аудиторията тогава на тогавашната шведска но, нова, бяха шведски собственици. Да. Шведите, Швеците и всеки път вече, то десети път няма да говоря на тази тема, но конкретно благодаря на тези 30%, които дори в момента ще се смеят и пичовете и мацките ще пишат каквото си искат като коментари, аз им благодаря на тях, защото когато дълго време се вглеждаш в бездната, започваш да я виждаш в огледалото. Ако мога да взема и да преработя като изкуствен интелект мъдростта на вековете. Когато дълго време се бориш с чудовище, започваш да го виждаш в огледалото. Това е толкова альтернативно и абстрактно описание, ако мога така да го определя, Еленко. Първо искам да ти благодаря, че. Като пишти толкова... отговарям пръскът наистина. Да. Геоинженери толкова вече дезинформация, тъпоти, ни Това, което беше моята дилема, Чефо, когато имах възможността да работя в нова телевизия и от участие започнах да имам редовни рубрики. Три години или колко. И трябваше да се избира дали силата на мисълта, само психология и теории, факти на конспирация. Моята идея беше да се подиграме с смееме на явни глупости, защото Теорията на конспирацията е над 90% блато с простотиите поти и място за много болни мозъци, но тежестта и красотата е да извлечеш ядрата истина. Затова претендирам без да, без да го налагам. Това беше и си остава за онова време. Това, което продължава в момента е, че аз не си съм благодарен на тези 30%, които как това са пълни глупости и кой ви пръска. Квантовата физика днес звучи като приказка, наредена до тази за Баба Яга. Благодаря на предишният ти гост, защото разбрах защо Баба Яга е толкова грозна. Защото е орисана за вечен живот, пък тя се разлага и така нататък. Така че гледам ти нещата. Да, да, поздрави, гледам ти нещата. И когато не наблюдаваш материята, казват хора с огромни финансови награди, учени, субсидии, когато я е погледнат под мощните си микроскопия, повече от половин век ни го твърдят, Уау, тя става вълни. Материята е вълни. Когато я е погледнеш, е погледнеш, тя става на топчета и материя. Така че тези 30%, които се присмиват веднага на всяка една конспиративна теория, правят много повече. Тези факти на конспирацията не съществуват. Do you understand me? Напълно те разбирам. Аз не съм от тези 30%, които се пресмиват. Напротив, искам да разбера... Искаш да наистина... ми кажа, че вярваш кем трябва си, че пръскат. И... Не искам да разбера изначално а, следата в... А, а, така, която води към началото на тези вярвания, било то погрешни или не. Първо искам да ти виждани, благодаря. Те са виждани. Аз ти благодаря, да. А, не, не, аз... Ти благодаря, защото е удоволствие с такъв газар и пич, с когото дори тренирам в фитнеса от време на време Вяло. да говоря на такива теми. Видимо, ние не сме с различни, с еднакви разбирания. Нещо друго, което на мен ми прави впечатление, защото аз в крайна сметка, това, което правя тук в канала, си го правя с една идея: да информирам, да давам някаква стойност, по моята гледна точка. И в същото време да разнищя причините, поради които ние имаме толкова. Недобри показатели като общност, общество и нация. И един от тези показатели е безспорно медийната грамотност. Гледал съм таблица за медийно грамотните народи в Европа и на първо място, видиш ли са скандинавските такива? Видиш ли най-богатите държави в целия свят от над 200 страни? Няма ли според теб някаква взаимовръзка това колко сме медийно грамотни и това колко уредено общество сме изградили? Разбира се, че нещата са свързани. Имаме корелация. Миналата година посетих Финландия и слабо казано съм очарован. Това е България, която трябва да бъде или се надяваме в някое паралелно измерение да е. Може да видиш старите соц. Елементи комбинирани с нещо космическо. Което... Дори естония да вземеш. Да, естония съм разглеждал с Google Map, защото част от романа ми се развива в естония. Има любов между естонско момиче и момче от Русия, което живее срещу музея на Пушкин. на разговора му ти подаря книгите. Почва да ми харесва разговора. Разбирам и в други твои предания съм те гледал, че постоянно тази теза я е застъпваш. Първо, имам един такъв фейсбук цитат, на ми излезе. Ще, го цити... Ще се самоцитирам, колкото и... Е. да С... <съща> де. Скоро ми излезе в споменя фейсбук ако на журналистите, българските журналисти наистина им пукаше за истината, отдавна ще да забият перата си в гърлата на собствениците на медиите. Отговарям ти на въпрос, Чево. в България има само свобода на коремната преса. Не го казвам като крайм мис. просто отдавна съм в медиите, имам такива познанства, работа ми като психология, е, такава, че познавам и знам страшно много неща, които и да ги казвам и ги не казвам, вие си ги научавате от жълтите канализационни средства. Фактът, е, че такива авторитети, могат да ги спомена, 24 фаса. Ох. Предишния гост ме заразя. Тук ти си оголиха и сега като ги почна. Усещам аурата на Самуил. Да. 24 часа и труд до някъде Преглеждам електронните издания, Аз не знам дали ги има още на хартия, може би престижно. Те се държат като жълта преса. Виж само заглавията. Аз имам един куп скриншотове сутрин с кафето си. Скриншотвам. Нали, сещам се ето последното въпросните издания. Те почти шки... Нали, Путин в фризер, в който е била държана Рива. What the fuck? Разбираш, мога да продължа, без кара. имам стотици такива скриншотове. Така че първо ми кажи, Кое е за теб авторитетна медия в България? Тук не е да хетим и да не хетим. Според мен всички са зависими от техните спонсори. Дори много кадърни журналисти, които познавам, ще ти кажат, неразбирането на истината е много лесно, ако от това ти зависи заплатата. Или хонорара, или еразама, екскурзийката и така нататък. А, не мисля, че а -а. по света, както миналия по миналото предание гледах пак при теб или не знам при кой, за фермите от ролове мога да поговорим и така нататък. Така че конкретният ми въпрос към теб е коя авторитет на медиа в България ми кажи, че... вече А, говорим и за видео. Не, не, добре, айде, ако искаш, ще ми отговаряй, защото не искам да те поставям. Не, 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 Задай аз... ми ти тогава този въпрос, ако искаш. Не, не, не искам да те поставям <laughs> така, може толкова, да не искаш да отговаряш. Толкова, толкова удобно и хубаво ми се приливат темите една в друга, защото в момента пък се сетих че спомена и а, така. Понамекна за мнението ти за отворено Защо? общество като Защо? фундация. Защо на господин също... Сорос институтът да е авторитет на медия за тебе? Веднага мога да ти кажа аз какво съм изпитал да. на свой гръб и след това пък ще продължим темата за достоверните медии у нас и по света. Аз съм наричан неведнъж, може би стотици. Щето и съм го преживял с глобидите ти съм Хиляди ги виждал. Хиляди пъти, ясно. Да, соросуит съм... Америка Ма за България. Ти си не отвед веднъж си и обратното. Каквото се да. сетиш. сетиш, имай предвид, че наистина. Аз за да отивам да работя на Екзе Бич Бар, на Каваци, едва ли съм захлебил от някоя медия и гледам да, нали, да съм тук няколко дни в седмицата, като Без малко да контрол. тръгна да те защитавам, нали, защото ми е тъпо, когато те обижат на педала, ние сме баджанаци, няма как да е педала. <laughs> което е вярно, което е вярно. <laughs> Стари рани, ти О, отвори. Брат, разкажи ми защо, е ето конкретно, понеже хванахме дневник от твоето защо те са престижни ме, и самите, те не са ли са дъни, или Със сигурност, никой не е Ма, идеален. Естествено, да, пределно ми е ясно това. Тук обаче говорим <сък> за това, аз какво съм изпитал да, хо, да, на, ниво, да. на ниво тролове, на ниво кибератаки, защото... аз... и неприятно е да. Мен, мога да си го преместя с изменения okay. от единия в другия крачол, но виждам какво, а, съответно, се излива в паницата на хората, които пък имат така наречената друга гледна точка. Е, мамка му, как така троловете са винаги в посока на тези хора, които защитават ценностите, които и аз защитавам? Как да. така става? Фактът е, че конспиративните теории намират много повече почва в реални тролове. Това са реални хора, които обслужват хиляди профили и троват според някакви мизерни стотинки. Радвам се, че от години имам възможност да си правя предавания, такива каквито правих в редовните си рубрики при Росен Петров и при Гава, а си ги правя за мен за около 10 на хора от най-бътрешния ми кръг. Говорят и за царичи на НЛО, писва земни, включително и кемтре, включително разследвания за психогенератори. Всичко това го правя за такъв кеф за тази моята Patreon. 10 най-близките ми хора в най-близкия ми кръг пътуваме заедно, Ален Симеонов е част от тях, нали, мога да избори други известни хора, те в никакъв случай не са съгласни с мене. И точно това е готиното, дори приятелката ми Дени също не е съгласна в почти повечето от случаите. А за Дани Депалма да не говорим, Дани Кираджиев. И затова си ги обичам и затова са ми близки, защото те не са да хора. Когато започнах каквато и е сензация да сложиш, беше уау и вярват. По същия начин тези издания, те са издания, защото издават и бълват, говоря за, няма да споменавам имена, те са много, говоря за тия най-жълтите, защото всеки си е медия, нали? Да. И, и, е факт, че 70-80% там наистина са пълни глупости. Един готин човек ще избере тази така наречена неолиберална страна, страната на отвореност, страната на стъпилите здраво, научно обоснованите, рационалните хора. Но аз просто ще ви подскажа, не е нужно да взимате страна. Истината често и по средата. Клише, защото е вярно. Но нека да се върнем. Питаме ти, има ли медия, която да уважавам и да е престижна за мен в България? Аз ще ти отговоря веднага. Без да нараняваме никакви чувства. Ще кажеш не. Не, има. Казва се сутрин Смитко Митко Павлов, това го правя над 7 години, по Меджик, това е медията, от която аз се информирам. Митко по такъв начин поднася и неприятни новини, и, и от цял свят. Отделно музиката музиката на моето детство и младост и съвременни неща. Да. Но Митко е. Ако има мидо, това е Митко. Дори с половината му неща нали, не мога да кажа, че сме толкова близки, но от 7 години поддържаме. СМС се ни свързва. Фейсбук ни дели, но поддържаме някакъв контакт и много му се кефе като, като артист. Но като човек и като възгли не съм толкова близък, но знам неговите убеждения и сме на корено различни, което не означава, че не го обичам и него. Той съм сигурен, че с половината ми неща не е съгласен и на него право. Но медията, която наистина слушам, това е много прилича на не новините, само че те са истински новини, са толкова толкова идиотски, че си мисли, че някой сценарист ги е правил. Истинският живот. Той проследява цялата преса. И оттам се информира ми, така ми тръгва деня. Иначе няма как основните медии говорят, телевизии, на които съм благодарен, защото са ми давали трибуна. Това са стотици, близо хиляди предавания. Хиляди, не но... но не може да рекламираш ти 7 години подред, че има милионери всяка седмица и да си затваря очите, говоря за близкото минало, където като шашеви хората търкаха билети. Mm. Нямаше предаване, тогава все още ме канеха постоянно. Просто ми дайте една милта хора, отзад на билечето пише, че 1 милион се изплаща 20 години. Чичо Митко няма как тия там 11-13 милиона. Има само един милионер, ли? обади ми само момичето, са няма да изпоменаме, то първата милионер, ако чукнете, която наистина е милионер, господин Бошков наистина си е дал милиона. Тя ми се закле, не като бойко, но се заклет, че наистина взема милион. След това правилата са други, пише го на билета. Изплаша се 20 години. Mm -hmm. Питах и Лора Крумова в ефир. Лора, ставаше въпрос по COVID и казах, няма как не съвпадат данните на тая трагедия, която мина по целия свят с COVID, истерията и загинали хора и така нататък. Преувеличавате, плашите, не помагате, нали. С кое преувеличаваме? както преучаквахте, че има милионери, нали в ефир е зачекнах? Yeah. Не, те разбирам. Ками, както лъжахте, че всяка седмица има милионери, те не са милионери, няма нито един милионер. Има само един милионер, една дама, има я в пространството, веднага мода да намерите. Всички други са получили 100, 200, 300 да е здраве, но няма. И това продължи, човек от 7 години. След това, 2 години с COVID истерията, истерия имам предвид данните. Тя, ако си направиш елементарния. елементарния математически калкулатор да ги събереш, то просто не се връзваш. Така че говоря за BTV, нова и, и първа програма, как да има доверие. И за този момент хората залитат на другата крайност вярват на най големите дивоти в конспиративните теории. Mm -hmm. Но пътя, който съм избрал е пътя на Боба Фет. един овец на глави със собствен код. Нали, Комикон ще ме разберат в феновете, какво имам предвид. Нито съм чадай, нито съм сит. Ни съм си вълк, ни съм бял, ни съм война светлината. Откакто последния война светлината ме използва за жив щит, не съм война светлината. <laughs> така че съм си един Боба Фет, един ловец на глави, който има собствена чест и отдавна спазва законите на православието, нещо с което съм бил иконоборец, подигравал съм се. Те са етапи, като още първи клас съм започнал да чета Библия и да изучавам всичко свързано паралелно с Поповах на Майте, Библията на Майте, всичко свързано с Египет, с старогръцките легенди, да намирам сходните неща в Генезис, Библията и от Поповах от Майте. Това съм го пресътворил и в книги като мои си такива паралели, но това, което ме накара да се върна отново в православието, при тото казах и ще го повторя, че това е най-добрата инструкция за живеенето на този живот в тази със сигурност виртуална божествена реалност, е, че любимият ми къстанеда или знанието за древните магиосници от древно Мексико, на Гоалите, то е почти толкова паралел с православието, докато при православието си е изчистено, ясно и точно. Сега много работя върху и се провалям да е. Не съди да не бъде съден. Това е толкова мощно. Само за една седмица, до някъде се опитах да го спазвам, да не се подигравам, да не... Аз съм топ подиграв, че и се И света ми се отплаща. Мога Затейна ли малко да те... говорих на Зеланд. Да, малко да те вкарам в а, някакви рамки, понеже малко започваш да Какво звучиш малко? като биполярен някакъв пич, който. Аз сутринта ти изиграх седем образа. По принцип е така, да, Скажи и малко. На и, тем, и темите така ни прескачат една в друга. Отново правя опит да се върна на изначалните ми скриншоти, които показах тук от изследването. Това го изрежете, колеги, започваме. Така. Няма да. да. го режем. Сигурно си казал и нещо смислено, и дори да не съм го видял. <laughs> и чул. Цялата работа е в това, че аз наистина се притеснявам от това, че ние като народ винаги търсим оправданието за нашето съществуване а, в нещо друго. В и си търсим... случая, така да. да, и знаеш, че си търсим виновни. Винаги почти. М, дали това ще е някаква пандемия, дали това ще е някой зъл чичко на 92, който финансирал Толко някакви неща. сороза и не мре. Да, и не мре. Дали това ще е смисъл е, не кацането на луната? Ние подробно ще опишем абсолютно всички тези, да, конспирации. Но ето това е нещото, което ме притеснява. То е част от пъти, защото притеснява, че. Защото ние така губим кои възможност като. Българите или да, хората като... по света, като общество. Да, като общество. Той е част от пътя. Защо ходиш в залата? Защо как ги виждаш, че е тежести? Пътя вече е. Част от пътя е, Защо ходим с тебе в залата? Знаеш за колко хора е лудост, че ние си плащаме да дигаме штанги? Защо го правим? Той е лудост. За много от хората това е лудост, което правим. Давам ти го от това сравнение, поне съм го дал поне няколко пъти и ми е най-любимо, поне на този етап. Цялата тази кал и помия, която изборяваш, включително конспиративните теории в над 90% случаи са пълна глупост, са част от пътя на всеки един от нас да търсиш истината в лъжата и обратно в големите авторитети, големите икони, наистина си кажеш той, Робър Дениро, защо го прави това? Окей, харесвам като актьор, но той ли ще ми каже аз с коя страна да взема? Защо да го послушам? Просто пример. Също и за България. Надявам се, си гледал интервюта, обичам видеоинтервюта с господин Джордж Сорос, който по-ранните си години, ма той тогава си, для той даже е роден като чичо си, изглеждаше като малък, в които първо той разказва за детството си, как е сътрудничал на национал-социалисти. Те не са нацисти. Нацисти го измислят. Хора определящи се като евреите. Няма нацисти обиден. Те са национал-социалисти. Той е сътрудничал. Тези интервюта са налични. Той ги говори с видео. Това чувал ли си го? Да кажем, не той е бил дете принудене Малко историята на Ханибаолектер, ако сте гледали предисторията. След това, 90-те години, във видеоинтервюта, които са налични, той се хвали, че е спекулант и не му пука дали съсипва някоя държава, играйки си с валутата и. Видеоинтервюта, видеоинтервюта, в които господин Сорос казва, че <към> той е владетел на остатъка от СССР той е владетел и на Украина, и на <към> Това са, ми това тези... са, това да, с най-голямо удоволствие, с един клик в Google, към... можеш да ги, всеки може да ги намери. Ще ги, не, не, задължително не, не, ще, не, виж, ще а... приложа <към... Към... Да ги, може да не ги прилагаш. Конкретно, всеки, ако прецени му интересно да си го търси. Ама не, не, хубаво е. Хубаво е, защото да, да, отказваш, е, че, че има такива неща. неща. Да, това искам да, е да ги излъча по средата на... Съвсем друго иска да ти кажа, Чев съм срещал такива глупости за господин Сорос, които по някакъв начин то автоматично отпадат. Дори да ги проем, те са пълна глупост. Затова казвам, обичам видеоинтервюта, но това е моето търсене. Дори няма нужда да ги прилагаш. Всеки с едно кликване може да потърси ключовите думи, които съм му казал. А Скъпи приятели, по последна статистика, 51% от хората, които гледат канала Чефо, не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един сабскрайб, ударете и една камбанка. Благодаря. Всеки си има свой свой свят, казва Вадим Зеланд. Трансърфинга е нещо, книгите на Вадим Зеланд, руски автор, квантофизик. Чувал ли се? Не. Кастанеда, чел ли се? Не. Той надгражда това, което направи Карлс Кастанеда. Тежка езотерика за повечето от тези 30%, но хора, които така напоследък общувам, говоря и за мои клиенти, във всичките ми бизнеси и начинания, се оказват, че не бият барабана, както аз го бия, че чета Къстанеда, че, чета това. Те си спазват много от принципите. И много ми допада концепцията на трансърфинга, че Бог е толкова велик, че като е това огледало зад тебе, което съгласява с всичко. И ако ние продължаваме да твърдиме, че да, има кем трябва, те искат да съсипат хората, хората са тъпи, то огледалото Господ се съгласява с това нещо. Това, което тръгна да казвам в началото, според тази квантова физика, говоря като най-обикновена матьор, четейки от ето аз търсал възможно неофициални престижни източници, всичко свързано с квантовата mm. физика. Че <към> материята е вълна, докато не я погледнеш, както в компютърната игра. Когато героят ти гледа напред, всичко е генерирано. Но тук това са вълни. Когато имаш наблюдател, материята от вълни става на топчета. Това, което почваме да учим в физика, електрон, обикаля, ротор, статор, колектор, <към> двигател, енергия, глупост. Да, да. Повечето хора блокират само като кажеш физика. Само <съм> тези ял. Но конкретно. Този свят от какво е изграден? Тази маса енергия, е, е направена е енергия. от дърво. Да, стигаме. От какво е направена? Какво значи енергия? С тези мощни уреди и това, което правят СНТ, те виждат, ти ли, ако някой от твоите зрители може да приложи снимка на електрон, ще се радва много. Той е постоянно суперпозиция. Да не говорим още про квантово поле. Радвам се, че Марвел много се заиграват с това нещо. Говоря за човека, мравка, квантомания, където там наистина има толкова научни, реални постулати чрез фикцията на комиксите. Но конкретно, ако накараш 70% да повярват, че наистина пръскат, дори да не пръскат, те ще пръскат и разбирам каква каша съм сътворил. Но това му е хубавото на трансърфинга. Чети, че всяка е... секунда имаш избор от Милиардия, е слабо казано реалности и светове. Ти си в суперпозиция. Така звучи много лесно, но реалността е уловна, точно като нашите штанги. Или. Ако нещо не ти е приятно, ако нещо те дразни, провай поне месец, няма нищо съкратно, може да седмица да ти се получи, да не коментираш това за медийната неграмотност и за простотията нашенска. Пробвай да, не че не ги виждаш, но поне месец, да кажем, казвам ти от мой личен опит и това искам да е единствената стойност, ако е това запомнят зрителите от цялата Лугорея, която направих, е това, което те дразни. Съседите, кучето, шума, тупса, тупса, всичко, което те дразни. Да не го коментираш, да стиснеш леко зъби на ръба с то постепенно ще изчезне, защото това е безната, в която гледаш постоянно. Това е омагиосания кръг. Как, как ти звучи това, като че безмислице? Малко си не mm. альтернативен. Може би съм изключително э, устремен в э, няколко посоки в живота си да отстоявам истината по моя си начин. Ами аз, това, за това което, аз, бягам, аз вярвам, че... че е истина. Да, аз, аз се докосвам. Съ... Истина няма. Аз така не, разбирам. Истина има. Няма факти. Има, Всичко без... е въпрос има, на безнаточни факти. Аз така го разбирам. Твоето. Не, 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 виж. Моят свят се докосва с това, когато се видиме в фитнеса, когато аз си включа и погледам как рекламираш на Данчо полицая клуб лъвче. Не базикам за това си твоя клуб лъвче, <сък> На Данчо полицая друг, друга шега. И твоите възгледи, както и на един клуб хора, които мога да изброя имена, които изцяло наши общи познати, известни до някъде, не, не, не ми пречат вашите възгледи. Както сега от години се старая моите неща да не ви влияят и да не ви ги натрапвам, защото мисля, че съм правил глупостта и грешката да ги натрапвам, защото съм имал възможността да бъда по големите ефирни телевизии, но <съща> не съжалявам за абсолютно нищо. Всичко е част от пътя. Във всеки един момент, ако проявиш упоритост, можеш да изградиш реалност, която да ти е по-поносима. Това е смисъла, който намирам въобще да продължавам да живея. Има ли истина, Еленко? Аз пак да попитам, понеже не получих отговор на въпроса си. Абсолютна, конкретна. Фактологична истина. Фактологична. Нещо, към което можем да се стремим всички и да го отфиязваме. В отфиази... тази реалност, дори да преминеме милионите и варианти, е единственият закон, който ще спазват ромите, това е закон за гравитацията тя действа. Никой не може да ти каже защо действа, тя действа. Това е истина, гравитацията е истина. Някой ще каже сега почитател на плоската земя, която е абсолютна глупост и е въведена за да усме всички теории, които станаха факти на конспирацията, че е електромагнетизъм и така нататък. Но гравитацията е истина. Ти не вярваш в нея, ти не скачаш от трети, петия етаж и атащи, така нататък. Знаеш ли, минал съм го, минал съм го, а нещо вътре, Твоите, не, не, разсъждал съм, като те бил съм на твоето място, конкретно. Тързая се в момента. И аз да се тързая да се върна, за да мога ти отговорно. Той е безумие, за да мога ти отговорно, ще се постарая. Има абсолютна истина, шеф. Е. Освен гравитацията, кое е тя? Това е... <към> да задържаш нивото на готиното един компас за готиното е, е хубаво всеки един ти да си инсталира. Аз съм дошъл да водя подкаст и си с жълта книжка, абсолютно доказано. Какви неща го питам, той какви неща ми връща, не мога. Гениален Ти си, завършил в Витис Гениален или, в, в... Гройсе? ти си мъничък, да. Девет тройка съм. Девет три. Еми, буквално да. без съм сега могъл, съм ти въща. Тогава влизах казармата. За мен си авторитет най-малкото, защото си два пъти по-голям от мен и по никакъв начин. Е, айде, не два пъти. Знаеш -60. че произнесено от човек като тебе, който наистина харесвам, жълта книжка или луд, опасен, за мен наистина е комплимент. Разбираш и в... Не, не съм те, рекол, Не, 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 не. <сълт> то, то ще последва. Най-вероятно <сълт> да. Но за мен това наистина е комплимент. Дори съм го направил чрез афоризми. Така че аз се радвам, когато човек като тебе ми каже, очите, брат, ти си от, ти си жълта книжка. Айде, ако искаш, едно по едно, максимално конкретно да го направим, нашето съществуване пред камерите, без да... Ако искам. Ако, ако, можеш, ти можеш да искаш, но да не можеш. Но да разгледаме с понякога... Водил ли си някога така през матовото черно гледал толкова разстроен и разчетворен разговор? Да, в момента все едно съм ял гени гъби да, и си това говоря е в огледалото. Цялта, -та, такова право, ми е чувство. Права го от години, може би от 7 години. Винаги в подобни интервюта казвам, накрая всичко ще ви се сгуби. Имам набор <laughs> от много скрижи, защото е хора, които казват, бе, вярно, като гледахме два-три пъти предаването ни се сглабя. Какво искаш да кажеш? Но в момента само разглабя. Ами не, в момента да се лигава, честно ти кажа. Ага, така ли? Да, ма не е неуважение към тебе, просто наистина си права нещо, което Експериментираш не, ти. Тук мотивираме да е се правят неща. Да, мога да кажа, че експериментирам. А, нещо, което е правено, вече не ми е интересно. За това от съвсем друг тип Uh, водене на разговор, се опитвам да въведа, не като хайп да стане, но като просто ми харесва да се държа по този начин. Да, но ти не си гостувал в моя канал и моята аудитория не знае твоето тълкование на най-популярните конспирации, така че нека да го направим. Конспиративни теории? Конспиративни теории. А има ли конспиративни факти? Допускам, че има. Ти ще Допускаш. ми кажеш каква е разликата. Не, ще проверим в институт отворено общество дали са признали нещо. Добре, хубаво. Ако искаш дай едно по едно, всичките най-популярни, да кажем, поне по няколко. защо искаш да говорим на тази тема? Тук-що казах, че е хубаво да не гледаме на тези неща, но след като съм ти гос, ще те уважа Интересно и ще ми, отговарям на можем това, Може и да ми кажем с казаш, с, с не. Но... Отговарям, искаш... че не ми е приятно. От години съм направил предостатъчно по темата. Нито бягам, нито със съвсем друго ниво съм врат. Бетона. <сък> <сък> така, че каквото кажеш, говорим. Добре, и в този момент ще видиш един друг Еленко Ангелов. Ще го направим тогава точно в една минута. Аз ти казвам теорията или подозрението, ти ми казваш истина, не истина. С удоволствие. Можем ли да говорим за истина, не истина? Добре. Кацането на луната. 100% истина, която е смесена с кадри които някой с майсторство на Кубрик или той, съм склонен да повярвам, че са сложени с смесени, истински кадри, с такива, които са направени в студио. Предполагаме хора, които защитаваме тази теза, че едното ни отвърля другото, но 100% са кацали, тя мисията не е само една, но за да се застраховат са заснети предварително или следварително, а, гафовете са прекалено много. От официални кадри с кабелите може да видиш как се дигат и така нататък. Follow-up question. Един мъничък въпрос, който допълва този а, първия. Защо има конспирация за това, за кацането на Луната, а няма конспирация за първия полет в космоса? Има, има чефо. Е, как така? Еми, има, има, има за Гагарин, има толкова спекулации, че всичко е фалшифицирано. Има. Просто не се слагат напред или хората нямат точно време да поручат. Има почти толкова равно, че равно на брои проценти и успорването на Гагарин. Е, да, да, ама в а, Фейсбук пишат само за едното. Те не съществуват в моята реалност. Няма ги. Както каза Камен Донев, вас ви няма. А защо в моята реалност съществуват? Защото не носиш тениски, направени от мене на транссърфинга. Ако имаш време, би ли прочел трансърфинг на Вадим Зеланд? Бих. Добре, и ще се радвам след време да направим втори подкаст и ще кажеш, абе, този жълта книжка, глед, какви ги говори. А, разбрах какво искал да каже автора, в случая гост. Но понеже ти обещах, че друг е друг Еленко Ангелов. Дави другите въпроси. Да, добре. 5 има ли Има, разбира глянение? се. Той 3-4 има. Обясни ми го човек, инженер, работиш в компанията, която на времето се казваше Цинтрон, после МТЛ. И каза така, да, това, което официално ще ви покажем, от неофициални източници няма проблем, няма облъчване. Но проблема идва, когато се съберат основно в центъра много хора, <към> много хора. И ползват мобилните си устройства и разполагането на конкурентните мрежи тогава може да има вредно влияние. Дори при 3G го имаш и при 4G, при 5G още повече. Но не е прекалено, прекалено, преекспонирано влиянието. Да, да сме припадали като гълъби, но конкретно и да слага 10G за мен, това е щанга, която ще вдигна, и ще продължа нататък. Това е изчислено в световен мащаб да не падаме наистина като гълъбите около НДК, а да си продължим живота. Така че за мен е преекспонирано. Да, и друг въпрос. Още една вметка. Отчитам наистина разликата между мен и теб. Съществената разлика. Това е, че мен ме притеснява, че някои хора толкова много се вкарват в тези да, филми. Да, това е нещо, което... М... Чак да ме измъчва, не, защото аз се притеснявам Ама мен се единствено, още не измъчва. И притеснявам може се би... единствено, че не се притеснявам, но с това, което съм направил, съм го направил, защото съм го искал и така съм го чувствал. Но това е нещо наистина минало, не се отказвам от една дума, от един звук не се отказвам, но Подсказвам, може си бъдеш, който искаш лагер, когато си искаш, и колкото си искаш: верници, неверници, конспиратори, рационални хора и така нататък, неолиберали, путинисти, така нататък. В последната серия на Star Wars, за да продължа сравненията, uh -huh. DJ, Дон Джо идва, хакера, им каза: Сити, Джадаи тъмна, светла страна, империя първ ордер, съпротива. Вие ги бомбандирате днес, те ви бомбандират утре. Живей свободно, не взимай страна. Това е от много време нещо, което сутрин се събуждам и си го повтарям. Като ти казах, една седмица работа върху това не съди, за да не бъдеш съден. Това ли е според теб и моя проблем на моята реалност? Нямаш проблем. Това ти е част от пътя и си в най-прекрасната възраст и прави това, което, както казах, компаса го чувстваш, че е правилно. Дали ще отворено общество, дали ще либерализъм, дали ще... Каквото чувстваш, че е правилно, ти го правиш с къса, те виждам. Ти вярваш в нещата, които правиш. А онзи чеф, който беше байрака на атака и ти толкова хубаво се му иронизира, също е вярвал, че го прави правилно, така ли? Допускам, да. А, това си е част от пътя. Част от пътя това, което наистина не съм чак такъв психопат, съжалявам до някъде, когато съм обиждал хора, защото тези хора, които за мен не са хора, техните близки пък са хора и съм навреждал на техните родни, затова много си стискам зъбите така да се старя да не обиждам хора, с които не съм съгласен. Правил съм го и то от национален ефир съм обиждал. Не е готино. С какво те се различават от да кажем мен? Ми не им мотива, грозни са. Ти си готин. Аз го казвам и така с афоризъм. Не мога си толкова грозен да правиш семинари. И съжалявам, че съм го нападал този човек. Този човек, защото със сигурност има и готини приятели, и готини роднини и не беше готин от моя страна. Е, Чакам да му се извинявам, не, но не мисля да се връщам в тази си Вибрационна същност. Още малко да обобщим а, работата за този Чичо Сорос, понеже наистина аз дълбоко не разбирам как може един 90-кусур годишен човек да е най-големия проблем за толкова голям процент от обществото ни. Наистина са преекспонирани нещата. Значи господин Сорос, сравнен с а, собственика на, не собственика, да кажем този, който е начал. Ето дори на мен ми името в, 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 на Black Rock. То е, ако сравниме Несле и Кока-Кола, Кока-Кола е джудже пред Несле. Господин Сорос е джудже пред, пред Black Rock корпорация, която е много над корпорациите, дори над Федералния резерв. Ако само от официални източници получиш, че Black Rock и Vanguard играят нещо както на наши ниво да кажем, се предполага, че го играят Певски и Бойко. Нали? А, uh, и Пепси не са конкуренти. Вангард и Блекрок, най-големите корпорации. Ако ти трябва линк, не ти трябва, ти само чукаш Google и, и, официална информация, ще си получиш веднага и то точно от факт чекари със сигурност ще потвърдят това, което казвам. BlackRock държи акции на Vanguard, а Vanguard държи акции на BlackRock. Те държат Пепси, одия държат кока кола Не им правя реклама, понеже не съм голям фен на тези напитки. Понякога е приятно да удариш на плажа аспартамче. <съща> <съща> И вече <съща> i̇şte се връща стария Еленко. Та конкретно <съща> Джордж Сорос <съща> е преувеличена фигура. Но с такова удоволствие го убивам в моя роман, в моята реалност. Той умира Ало. по много смешен начин. Позволявам си да го наричам Шарпей, а, но няма да разкривам повече. А, със сигурност, господин Сорос има роднини, които няма да им стане приятно, че нали той е. М... Убит. <laughs> да, и то по толкова сме. начин. до вечер чета Еленко да, Ангелта. Да, нали, че, да, ами, трябва ти кажа, че ми се получи с последните три книги. С романа Чакто Реал си де Ами стигнах. Да, бе. Сериозен ли си? Е, защо? Какво не сериозно може До да има? До семейство Соров се достигна да, последния ти роман. си, само си обвил с работническо дело. Корицата. Може ли книгите ти ги подара? Да, крайно време. Айде. Да. Ох, не мога. Ще се побъркам. Ето в този роман се случват много хубави неща. Леле, човече, ти ми даваш тук хляб за няколко месеца. Това са вече книжки издания. Трето издание вече са. понеже трите книги излязоха. Ама баш, в пандемията, когато никой не издаваше и издатели, и печатари ми казаха, че брат ти жълта книжка ли си? Към да, ще си финансирам и ще издам а, трите книги. Малеле. соро се посредата Добре, то е между да и не. Да, Ако отговаряш на въпросите ми с да и не. COVID? Умишлено заразяване или истински вирус? Дори отговаря, добиваш, че си имам мнение, ще ти отговоря до някъде, но както и да отговоря, ще засегнем всички. Това е идеята. За, сигурно всички. Ще Това е идеята. Засегнем. Тук хората не са за да се чувстват спокойни, а да се чувстват обидени и повече да не ми дойдат в канала. Качвах видео как съм си сам в нашата зала и си тренирам. Не съм спрял си ми ръцете, смиях си ги. А... Имах толкова клиенти, че си намразих професията, което е нормално. Но набързо ще кажа, защо съм в конфликт на интереси да говоря. Много близък доктор, който е на много висока позиция, а баща му беше на една от ръководните позиции в щаба. почто хора се сещат. Мой племенник, Влади точно при втория пълен локдаун няма операции, плановани, неплановани, спешност, нищо не е в цяла България. А пандесит умира. Най-близки от най-близките ми хора умира. Този човек, доктор, мой приятел, направи от невъзможното възможно и уреди операции. Иначе от един пандесит, пред мене хора си умираха от пандесит, говорят и за спешното на военна болница. Пред мене дойдоха от 24 фаса, от труд. Снимаха ги с костюмите. Това в момента ще ви звучи като спекулация, защото аз изтрих видеозаписите. Защото да ми е жив и здрав племеника Влади от същия <coughs> този екип се направи една рутинна операция от аппендицит, но имаше хора, които умряха пред мен на количката. Съвсем сериозно ти говоря. И ги през писах, това време. Умрели от вируса. Не, не съм казал такова нещо. Ако искаш да ти го да разкажеш, защото да. бях зарекал да не го разказвам. И ги снимах как свалят костюмите, като дойдат другите медии, пак слагат и космонавските костюми, разказваха си вицве, повдигаха духа. По едно време спешното се беше напълнил с доста хора, които им казват, тръгвайте си. За цяла вечер през която аз три пъти ходих да подам лична карта да искам да съм доброволец в отделенията, така ми ние не търсим. България Онер, БТВ, първа, втора програма, всички кръщяха за доброволци. Не, няма нужда. За цяла вечер, в втория локдаун, когато затвориха всички операции, имаше само една жена. И беше най-обикновена стинка. Не, не, беше COVID. Аз съм седял цяла вечер. Показах им как изтрих всички видеа, снимки защото не си съм им благодарен, че спасиха племеника и мога да разкажа страшно много още неща, но съм в брутален конфликт на интерес. Само това си позволявам да разкажа. Аз не получих отговор на въпроса. Ами, нека твоите зрители върнат видеото и чуят отдолу разказа. COVID, искаш да отговори има или няма? Да, дали е не. Наистина... съм аз да говоря по тази тема. Доктор ли съм, специалист ли съм? Именно. Аз имам моята истина, която си запаза за мене. Всичко беше брутално преекспонирано. Лично според мен, спин, свински грип, тичи, бяха едни генерални репетиции за това нещо. Генерално. Допуснах, че що можем да коментираме как 6, години има записи. 6, при 6 години има записи. Поне в 4 предавания от национален ефир са казва, дайте ми една минута. Битиви, ето с Любен Диво бях си спомнен последно. При Росен Петров, къде ли не? Това ти говоря три години при COVID. Вада статистика. Моля да я пуснат на екрана. България беше на трето. При 6 години станахме на първо място по смъртност на глава от населението. От туберкулози и грип. И питам, няма ли да имаш Штаб, Моля ви, некви маски, който киха. Не ме на опашката в била. Няма ви дойде по-близо реда по върта. Моля ви, спазвайте дистанция. Аз съм го искал това години преди COVID. И ние бяхме на първо място по смъртност от туберкулози, грипове и така нататък. По 500 души на ден. Всичко това е налично. Добре, не се Човек? Не. Че не се Казах ти го от деве, че само заради тебе реших отново да говоря на тия теми. В моето обкръжение не се говори на тия теми. Достатъчно вече съм се ровил. натрапал съм се в компании на уважаемия зрител, да говоря по тия теми. Това не означава, че те не съществуват. Казах ти моите формули, това, което спазвам, православие, трансърфинки, къста не да малеле. Велик, това е велик. А... и штанги, разбира се. Ищанги, номер едно. Бачо. Питам те дали не се отчаиваш от това, не. че си дал някакъв сигнал към обществото и някой не те е чул. Аз много пъти се чувствам така в това, което правя. Имам чувството, че буквално. И аз се бия с някакви вятърни мелници, израз, който ти А упр... Аз съжалявам, дори каза... за силата на мисълта до някъде, понякога. Сега просто не мисля за ти неща. Малкият чеф, който ме гледа за силата на мисълта, трябва да ти кажа, че закон за привличането невротизира милиони хора, които за да работи под съзнанието може всички, ти трябва да има съзнание. Ти като си тъп на гъс, не мога да използваш никакви закони за привличането. И наистина, неща, които ги изнасям, ще те невротизират. Камо ли Джон Кехо или авторитети. Или тайната филма. То е буквар, бе, Чефо. То това е буквар. Имаш други закони. Имаш закон за вибрацията, имаш закон за родовете. Имаш, имаш елементарното усещане за готиност. Наистина, пробайте да сте готини и вижте какво ще се получи. Готин и аз съм тук, но не така сам, както често бил съм някога. Благодаря, Господи, че имам възможност да кажа такива откачалки в канала си, да направя само една пауза. Реалност въпросителна е книгата на Еленко Ангелов. Последната такава, нали така? Книгите излязоха заедно, до някъде са свързани. Двете книжки са афоризми. Като традиция стана, на тото му са падна много добър афоризъм. Чалката е състояние на дъха, припадна от смях. Може да видим на късмет, просто отвори да видим какво ще са Ми, която искаш. Айде. Първото, което виж, го прочети като късметчетата от кафе. Четия. Стар ерген. Често за правилния човек за мен аз съм грешния. То си е за тебе, брат. Често за правилния човек за мен аз съм грешния. Ими да, това е доста реалност въпросителна. <съпроси> Добре, може ли да направим един опит а, да кажем да за да господин ме, Джордж от... Сорос да ти отговори афоризъм? Просто отвори така на... На... на, късмет. Това да не е някой фокус и да излезе сега Зайчета. Но първото, което... Добре, за Джордж Сорос. Тихомир, развързаният език е причинил повече заплетени ситуации, отколкото заключената уста. Така че аз би го тълкувал, че много от нещата за него са преекспонирани. Той сам си са нахедри с видеоинтервютата, които ти цитирах, но всеки я си търси сам. И ще си ги намерите, са налични. Съвпадна. Това, Това което прочетох, съвпадна, да, съвпадна да. немалко. Може ли аз да попитам за бъдещето на твоят канал? Вау, от същата книжка ли? Да, ти ми отговори, аз питам какво е бъдещето Тръсна, на готиния, канал на Чефо. какво ще стане, момче? Не мил спомен мой! <същи> а, стига брат! <същи> Я го прочети, моде с друга конотация. Кон... Много Тя не татова. беше страница от живота ми. Човек, ти си лута. Която да скъсам толкова лесно, енциклопедия е на редките болести. <същи> Всеки сам си преценя. Какъв си ти, бе, брат? Какво е това, Кога е да залата ми? плексите. О, боре го още с... А, с... Значи, ако пресуре... как беше? Ако нещо не минава от крем, здраве и ракия, значи е неличима. Не, моля ти си, ще мине, ще мине. Okay. Идвам, ама Давай въпроси... други въпроси за по-известните конспирации, да ти помагам. Тук е септември, ако искаш. А, да, там, там какво. Според мен тук мислиш, че е истина. Кое? Дай да конкретизираме. Че наистина американската нация е способна това не да се Не, Американската нация конкретни елементи в така наречения. Военно-индустриален комплекс. Не. Това е нещо, което ти Това, проще. което каза, можеш официално да има че имат бюджет, който не може обикновените хора да разберат, но имат черен бюджет за военно-промишления комплекс. Това нещо го поставя въпроси господин Кенеди. От него време почва да повдига тези въпроси. Но колко трябва да си сляп. При Гала се радвам, че ми даха такава свобода да сложа на голямата плазма снимка от Пентагона и да играем къде е Лоудо, не ми, къде е самолет. Къде се изпариха тия двигатели? Рос Ройсли бяха? Седи ксерокс с хартията. Мой да не е ксерокс машината, но снимки отгоре на Пентагона. Пентагона е удари нещо, което не е самолет. Дали е ракета от записа, който официално изтеч от хеликоптерната площадка и виждаш нещо като глава наподобяващо на ракета, но не го удари самолет Пентагона. Що лъжат за Пентагона, лъжат и за други неща. В Шенксвил също видяхме нещо, което не ни убеди, че е самолет. За 11 септември е мега любима тема и се радвам, че са ми дали в национален ефир да изразявам своето мнение, но така поставено като тебе, нали, не искам да ти давам съвети. Ти си, си, си по твой път, но за трети път мога да го кажа. Не дей в крайности, брат ми. Не бе, няма... Не, дай, ама... Има, няма, имат, има, е, има добре, няма. И, и, или са ги съборили, или не са. Ще ги събориха, събориха, но в този роман съм си позволил да използвам от реални хора. Има филм, наречен Дребни стотинки, или Loose Changes mm -hmm. е на английски. Те са две серии, дават хора, които седмица или две работят в Северна и Южна Кула, свидетелстват, че хора са поставили... И са извършвали някакви строителни дейности. Дали са поставили взривове, сега спекулираме, но аз съм го направил през призмата на моите герои, че са поставени предварително взривове. И самият Чарли Шим много си изпати от това нещо. Всичките му проблеми дойдоха, когато той направи видео писмо до Обама с много неудобни въпроси за 11 септември. Включително и това как така а, а, има обхват телефона, а и пуснаха записите, те са налични, цитирам най-смешния, нали, не помна точно името, но един от <coughs> пасажирите се обажа на майка си, я си вземе вече довиждане, вече край забиват са в кулите и казва, здравей, мамо Томас Андерсен се обажда. Нали, не е Томас Андерсен, друго име, но сега няма да кажа, мамо Еленко Ангел се обажда. Нали, има още много неща. Това е, съм се разгръщал така в национален ефир, но внимавайте с Безнат! Ако ви е интересно, Искате да а, оборите и да изпъкнете като интелект и рационален човек? Окей, правете го, но казвам ви го, отличен опит. Уважаеми зрители, както знаете, този канал се стреми към стойност. Ако искате той да продължи да се стреми към стойност и да не прави а, популярните YouTube формати, в които просто си изливам кофа на главата или просто някакъв друг дебилизъм, а някакси да продължа да се стремя към важните теми, според мен, може да подкрепите съдържанието в Revolut, PayPal и с YouTube бутона Thanks. Включително може да станете и член на канала в YouTube с бутона Join, да гледате новите видеа първи и някак си наистина аз да мога да вържа двата края. Колкото съм по-финансово свободен, толкова по-амбициозни неща мога да правя тук. Благодаря. На какво мерише буклучията дори, една наистина достойна професия, но малко хора искат да са буклучи, дори с предпазни средства. Дори този, който по цял ден чисти на студентска бригада риба в Аляска. На какво ще ме По същия начин, когато се занимава с тия неща, пак го казвам с афоризъм, има го в тия книги. Когато дълго време се бориш чудовище, започваш да го виждаш в огледалото. Така че мога да кажа като човек, който съм прекалял с тези неща, но съм балансирал благодарение на съвети като на Силвестър Силвестров, който ми казва, гледай го по-светло, по-смешно, нали, опитвал съм да ги поднасям по един по-такъв различен начин. Ако Ай, си... това го правя това го правя аз. Знаеш, че не съм от тия фаталистичните ютубъри, които само плашат аудиторията си. Напротив. А, да, ми то така, за да работи Patreon така трябва. А ти Patreon имаш ли? Имам и той затова не работи. <същ> а добре, сега това предане в Петриан ще бъде. Не, или? това ще си излезе цяло. А това, някой, който ти се изкефи, може да ти дари пари се. в се, Както и по Ама виждал съм някакви бъкшиши, някакви 10 лева пише в коментарите ти. Случва се, да, да това е с, с YouTube опцията. И ако нали ти се изкефат, моти да Да, но то 50% от това нещо стига до мен. И защо не плаща тоя Сороса? Ти трябва да ходиш в барове, мен това да ме си побърква. фейс контрол по морето това това ме да побърква, разбираш а? ли, че явно само аз съм този табак. Би да ли е прикрития? <laughs> да, това е Заради Да само аз съм този тапак, дето си говори нещо в интернет, което го вълнува и вярва в него и в същото време дори не съм захлебил от никъде. За храните, като каза захлебил, позволял съм си да говоря за спартами и натрия в глутамат, това и в други книги съм го правил. Това е нещо, което се радвам още с доцент Байкова, го правихме по нови телевизии. Не кажем Спартана, Чево. Тогава ми скочиха много по конспирация ли е за Спартама нещо? Конспирация в кой смисъл? Измислица? Измислица. Измислица. Не, не измислица, но тогава, тогава, налични са записите с доцент Байкова, тогава ни направиха Курт Капан. Курт е вълк. И, и от нова телевизия бяха на от лаборатории. Я да го видим, то е Еленко, вместо да си гледа психология, тук що ни плаши, че то е Аспартам и то всичко е в норма. И с доцентката сме наживо, живо, нали? Курт Капана штракна. И на живото престижни лаборатории, Дават сокче, дават стойностите на дъвчици, на сладолетче, на ваф вафличка и като то всичко е в нормата. И ние почваме с нея да се смееме, защото колко тъп трябва да си. Да, той е в референтна стойност в една дъвка, референтна стойност в една вафла, но детето ни, децата ни ядат и вафли, и, и... тогава имаше вафла Бойко Борисов, имаше и, това. имаш и вафла -криско. Криско. да. А, имаш сокчета, има и, и нивата на аспартам са в много по-големи количества, защото ти не, не, не ядеш един продукт. Това е така, но follow-up question mm -mm. да ти задам един последвал въпрос. Защото... Ще си ходим. А, какво? По темата свършваме по ли? Темата, а, по темата е, по темата е, защото аз съм се приготвил за поне още. Не, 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 моля ти се, имаме още време. А Тъй като аз в момента абсолютно съм изключил рафинираната захар от и аз пробвам, но не се получава. Но то няма как. Абсолютно, защото вече на всяка да е, е на да но поне десерти като сладоледи, круасани и така нататък. Четох доста задълбочено, може би твоето задълбочено е повече от твоето задълбочено за тези подсладители и всъщност аз наистина не виждам в толкова малки количества да си сложа примерно едно мъничко в кафето, такова топченце, а, захарин или нещо такова, как това ще ми вреди повече от тези тонове рафиниран захар, които по принцип бих ял. И двете са курт капан и аспартама и подсладители, и те са сипаха и стеви и така нататък. Uh, <coughs> Силно си попадал на такива от по-официални източници, опити с плъхове с кукани с захар, че от захарта е много по-голяма. Точно, това го знам. Uh, мой близък ми разказва, по-престижно е Любен Дилов ми разказва, той ходи на дайвинг на екзотични дестинации и ми каза, гледай как какво нещо е Минават седмица, две, те са, сега не помня, някъде около Австралия или беше ходил, но на някакви места, където толкова действа натурално и което означава, че ти нямаш глово, не можеш може да си поръчаш, не можеш да и ядат някакви местни неща, абсолютно натурални. И ками седмица ние трепериме всичките, докато се сетиме, че това не е абстиненция от наркотици или алкохол, абстиненция от захар. Да, Любен Дилов ми го разказва. А, имам такива периоди да го огранича, но както каза, наистина тя е неизбежна. Така че това е един истински заговор с захарта срещу човечеството. Uh -huh. И повечето наднормени над тегла, с които хората се борят, е много трудно. Не става само с спорт. Значи една филия хляб от моето детство се равнява на 7 филии от твоето детство. То е различно. Разбираш, какво искам да ти кажа? Една да, филия, да, коя... напълно, да. Напълно. И това е заради производителите, които първо ни троват с... А, наскоро при Станислав беше един от най-големите производители и, и той го потвърди, макар че при това имаше налично, аз ме зачерпвам много пъти темата, че повече от 20 години нас ни хранят в България с фуражена. Фуражена пшеница. То са самите животни ужасно с подутите кореми. Аз 20 години си ходя с подут корем. 300 -ти тренировки, корема се подут. Но му хванах цаката в Финландия, като бях и в Италия. Сходих наскоро. Бе, ям пици, ям бургер кинг. Аз отславам, защото е качество на пшеницата. No. А в момента в България трябва да взема една шепа <coughs> да им правя реклами, добавки, които успявам да спечела. И сега съм на... набарал един испански хляб с който се чувствам добре. Има хора около мен, които си ядат най-гадните хляба и нищо им няма. Индивидуално но е факт, че най-големият производител призна, че Лимеца също го съсипах. Бях едно от първите реклами лице на Лимеца и там е шивана история. Добре, ако. Така че вземем... това е реален заговор с храната. Но тя повече на първо място не е, че има някакъв тайм план да ни затъпявате заради очността от капиталистическите предпоставки за печала. Това е ясно. Ам... Захар или посладители, в крайна сметка? Ако мед, Мога да избера. Мед. Истински мед, не китайски. Истински мед, доколкото още го. Докато Кем Трел са не избил пчелите, мед тя може векове да седи меда, меда за храна. Така че мед, доколкото може. Да, да не влизам в темата, че то това пък после пак се превръща и то в захар тотално, но може би не ти причинява такъв допамин спайк. Може би, допаминов пик. Леко го потвърдих от деве конспиративните теории за психогенератори. Понеже за 5G, ти чувал ли си нещо за тях, че Не. чрез психогенератори може да се въздейства поне на повечето хора. Виж както хипнозата, поне 60-70% могат да бъдат... Харесвам Иво Величко в повече, неща, които прави и подобни случаи. На времето хипнозата би беше нещо като фикс идея. Изчитах, срещах се, намерил съм си отговорите. Не я практикувам, не съм и дори поддръжник, но исках да ти кажа, че хипнозата работи около 60 човека могат да бъдат подложи. Има хора, които и най-големите специалисти не могат да бъдеш подложен. На хипноза също въжи и за тези технически уреди, които излъчват предполагаеми Elf, Extreme, Low, Frankens и други предполагаеми честоти, Разбира се, че не е признато официално, но сме гледали още от пустинна буря Чакай, че сам се прекъсвам вече от доста време. Не могат да влияят. Има генератори, предполагаем или не, да. които влияят на малка част от обществото. Знаеш, че 96% от ДНК-то на овцете и на хората съвпада. Но повечето от нас даваме 100%. Има го в книгата като ефоризъм. Конкретно, има записи още от пустина Буря. От тогава съм виждал и сега има как излизат Садам войниците. Верни, фъръткалашни, насочени са оръжия срещу тях. Имам скриншота от бивш военен български министр, особено по време на протестите на Орешарски, който го накараха да падне на колене. Просто ми изчезна името. Имам скриншота, okay. който помоли видим ли тези американски тип котки, пустинни котки. Вътре имало психогенератори, които разпръскват тълпата. О, това ми е ясно, Господин че го има. Господин Цонев, мисля, че се казваше. Е Той ясно. човека си го публикува в Twitter Това е военен министр български. Отделно преданията, които казах, че си правя в кавички за най-близките си хора, обикаляме заедно. Царичина сме изровили всичко. Че как ред си други. жив, ако си ровил в не, не, не. казвам го с кавички всичко. Поръчвал съм си, да. истината е нищо общо с това, което сте чели. Мен ме е и страх да ровя там, защото не, не знам какво ще ми стоя е толкова смешно и забавно, че с Дани Депалма обсъждаме сценарий за филм, който почти е готов. Ние знаем истината за Царичина. То ще е като филма с мутаняци, сигурно. Много по-смешно ще бъде, защото нещата и са трагични, защото са загинали хора. Загина а, офицер от Българската армия, който е бил началник, сега ще сета за името му, началник на научния отдел, който пет години човека пише писма, че българите България, включително и екипа, който е ровил, говоря за 91-а, да е ако не се лъжа екипа, е, плод, е, е <към> е жертва на облъчване с психотронно оръжие. И това са чистоти, които са насочени, които въздействат върху невронната мрежа. Неговата дъщеря се са самоубива. Не е, не е толкова смешно на моменти, но самото започване на копаенето, кой го инициира, кой на кого зет, така сме се смели, защото аз като захвана нещо стигам и до счетоводители, и до така. Включително намерих и заместник финансовия министр тогава, и така, но това си е нещо за мен, дали ще го пусна в пространството. Това ми е интересно, преди да те питам за другите евентуални Да завърша за добре, но да завърша за психогенераторите. Ако си завърши и после за царите. Добре, а наскоро го изтриха, но мисля, че пичове го качиха във Фейсбук. Има едно интервю на уважаемата а, Михнева с а, един професор. Пак преданието е псих... Ако напишете психогенератори Михнева, все още е налично във на Фейсбук, но го изтриха, дори в V-Box изтриха доста канали, явно не е само моя. То пък кой гледа v но това е друга тема. Конкретно, това е нещо, което се занимавах последната половин година. Загинаха хора около мен и оказвам съжаление за техните близки, които предупреждавах да не се оглеждат в бездната. А, говорят и за такова дълбоко проучване. Кой го прави, къде го прави, как го прави, че съветите, които постоянно да внимавайте къде се оглеждате, тук не прави и не плаша. Говоря за мой близък, който не прави никво в момента Русия или Украина, отида конкретно в Русия да поручва нещата, човека не завърши добре. Говоря директно за така наречените психогенератори. Разбира се, че съм поручил военни поделения, аз работя страшно много, но това е нещо, което си остава само за мен и най-близките ми. Вие още моите предания за Кем са да не сте разбрали. От при 15 години. Камо ли за силата на мисълта, а да ви давам тези предания? Живот и здраве. Но това, което искам да кажа, че няма технология, сила, иллюминати, а, господин Сорос да се колонира, чудовищата не са под леглото ни, а са в нас. Това искам да кажа така по-поетично. Ако ти му даваш храна, то ще расте. Така че проучи си, виж, но не се вманячавай. Това искам да кажа. Съгласен съм. Това е малко като приказката за двата вълка. Кой ще нахраниш? рентгенологът ти казва глупости. Няма никакви вълци в те <сък> В да. Какъв е случая с царичина? Много е смешен, но не искам да изляза, защото това наистина може да стане филм. Много е смешно. Героите са още живи. Става просто хората, от които е тръгнало всичко. Става въпрос за факти, които. Дали аз ще ви ми не, веднага ги пролийте. Това са. На 2 милиона долара, много повече от 2 милиона, ако сега си спомням правилно, за онова време това са страшно малко при, които изчезват още първите 2 месеца. Феноменът саричина е книга, която съм прочел на човек-офицер, който е ровил там. Но, а има ли такова наистина етично не, създание? Няма да отговоря, защото нещата да са много смешни, но е факт, че загинаха хора и липсват е, огромна няма... сума пари. На езика ми е не много. Е, а, н... Живот и здраве. А, аз съм правопредил и Ален да не, да не говори и другите ми близки. Окей. Okay. Е, Тоест, а... ако кажеш нещо, ще бъде като спойлер а... на бъдещ твой продукт, да, така ли? Да, да, Сега А истината разбрах. е толкова смешна, че се едно Тарантино е писал. Нали? Цялото ми уважение към госпожа Логино е така. Едно те отворя другото, но нещата са Буквално две димящи дова. Ще гледаме да. скоро хубава да. българска комедия, ми се струва. А този човек. А човека, който е в основата, той сега е много интересен персонаж. Жив и здрав. Уау. М -м. <към> две други неща да. се сещам в хода на нашия разговор. Е, не е, не говорихме. И до там. Двойниците на Путин и биолабораториите в Украина. Кое от това е истина? Второто, мога да кажа, не. че телеграм канали, даже само мога да ти ги покажа, да не съм голословен, гледах първите така наречени отваряне на лаборатории. но аз не мога да знам това, дали са бидони с някакви агенти, но гледах канали на руски. Слушай <съща> само малко, ето ти покажа нещо, Чево. Ще го покажа и на стайто. Сега само да видиш, че това отдавна не ме вълнува. Чай, че тук имам и една миска, не я гледа, не. но погледни, аз въобще не ги отварям. Погледни, те са с по 3000, 5000, това са от руски в военни. Okay, да. Въобще не ме вълнува. Но бях свидетел как отварят. Но те ми казват, че това са лаборатории с бидони, COVID и предполагаеми други химически оръжия. Бях много впечатлен от госпожица Гайтанжива, която направи преди тази война. Със не е военна операция, защото загинаха по пои милиони от двата лагера със сигурност. Това са ето, вижте, само да стръхвам по почва, говоря. Конкретно, виждаш, че аз тия канали не ги отварям, погледни, те са с по 10, Добре, по 20. Това е хубаво, това го разбрах. Да го като пример да ти отговарям, че до 4 сутринта гледах в реално време и преди това, на другия ден, как влизат тези лаборатории в Украина. И интересно съвпадна тогава и агресивният COVID. Просто постепенно изчезна. Затова много хора прибързано правят. М да, каква е достоверността не, в телеграм за... канали на федерация? Не, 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 не няма. Гледам ли ги? Ти не ги, ги гледаш. Гледам. Ами тогава това, което казваш още не е меродавно. Аз ти. Кой е казал, че е меродавно? Просто ти казвам част от моя път. Разбирам. Това не е в моята А реал... другата част от твоя и, път излъчвам... знае ли нещо? Наистина, човек, дори в момента ако мога ви че настръквам, това са реални хора, загинали и украинчета и русначета. В името на тия психопати. Толкова ли не могат да излезат, а, господин Путин и господин Зеленски на пена клетка и да се приключва? Двамата клетка. Много автори са го казвали. Той всеки, който обявява война, да е както са ни показвали, че Цезар е в първите реди. дали това е историческа истина, защото съм чел изори, като път Цезар си е бил назад и не е бил отпред, но в филми виждаме, че отпред и все още е бял за сега. А го фанат Netflix, виж какво ще го направят. Та, се отговор... Чак са въпрос за Путин. А... Аз виждам човек с много боток. този, господин, който е в момента, аз виждам човек, понеже имам клиентки, работа ми като психолог, специалисти, които имат такива салони. И дори са ми казвали тук колко е сложно <сък> и така нататък. А, не ме вълнува, наистина не ме вълнува. Просто изпитвам една такава... Ненавист? Човек, мега тъпо е. Загиват истински хора. Разбираш, той да се шегувам, нито ми се шегува, ми се коментира с тази тема. Значи в Афганистан, когато аз правих пред 11, 11 септември, когато търсиха химически оръжия, извадих официална статистика от сайтове от Пентагона, извадих, половин милион иракчани бяха загинали. За Афганистан не но точно в датата, която правих предаването за Осама, тогава Тара, сегашната шефка на нова телевизия, беше режисьор. Тя му остави един час да говоря, не пусна реклами по нова телевизия. Тя има иракчански корени. Нейни и близки бяха загинали. Косвени жертви. В името на демокрацията. Официална статистика. 500 хиляди. Иракчани. В момента, за първи път при теб си позволявам да коментирам, иначе са ме канели в други медии, казвам не коментирам тези. На, съм те отпуснал, очевидно. И може би защото сме в интернет. Добре, обаче. Ама това е сложи много на... по-гледан от интернет. Значи Сигурно. телевизията е мъртва и не си го признава. Ти сложи обаче на едно равнище двамата висши управника на изток от нас. За мен те не са управници, те са просто лицата. Ти ако си тарикат, няма да знае никой. Най-вероятно е така. Да. Прав си. Обаче, защо ги слагаш на едно равнище? Единият не, не човек. Това едно равнище. Това са хора, които все пак взимат наистина решения. Да, и ще да така, и да, но... Какво може да направи друг президент, виж, виж, който беше... Един нормален човек. Потърпевш. Един нормален човек. Ако за действието или бездействието му е причина да загине дори един човек, той ще страда и ще му личи дълго време. И двамата издават заповеди, които умират хора. Не стотици, не хиляди. Ма, какво да направи Зеленски? Чакай, чакай, не искам да нали конкретика. в конкретика. Аз не разбирам. Дълго не, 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 аз разбирам. Аз съм Боба Фет, така ще отговоря. Какво си? Зрителите са ме чули кой съм. Боба Фет е герой от Междузвездни войни. Окей, okay, да, да. В ще ме разберат. И ти казвам, предпочитам да приключим тази тема. Не желая да говоря. Нито съм путинист, нито съм мразец. Аз съм готин. Да, бе, човек. Имам чувство, че я започвам да ставам по-малко готин, като говоря за тези неща. А пък... Човек даваме им сила, това искам да ти кажа, че съм допускал, грешка ли не, времето ще го докаже. Не помагаме. Ако има нещо, с което да принесем да го говорим, да го коментираме, но да взимаме страна, не ми идва и двамата Гюшамара. Сериозно ти го казвам това нещо. Това са хора, които са мобилизирани, не всички са патриоти от двете страни. Ето, не всички имат пари. Е ясно, да и да избягат с готините си коли в Европа. Нали? Но ето виж. Ето към ме буде веднага. Толкова съм сензитивен. Не ми се говори на тази тема, защото не трябва да говоря на тази тема. Искам да си говориме за плажа, къде късаш билечета или казваш кой да влезе. Ти ще му пуснеш ли по потник? Плаше се пак. Ще си помисля. <laughs> Зависи на Ще влезе от към морето. <laughs> Примерно. <laughs> да. Примерно. А в а, няколко интервюта казваш, че си така наречения проблем Solver. А. Решаваш проблеми. Не, бе, брадърс. <сък> <сък> Травел шутър. Трабъл шутър, така Даже ли? на визитката ми го пише. А, добре. Тоест, но пак отстраняваш проблеми. Ами, оказва се, ами. Сега защо казвам ами? Виж как е паразит. Ами. Защо трябва да кажа ами? Това е като цяло реално всъщност. Да. И така. Всъщност. И така, ами. Травел се оказва или отстранител на проблем, или буквално човек, който застрелва проблема в кавички, е дейността ми от повече от 20 години. Защото само като психолог стандартен и това, което ми е дал университета, не бих помогнал на клиентите, които продължавам да приемам. А освен трябва шутър, нещо, което ми носи пари, това обучението, защото това са обучения, които си струват и си заслужават и твърда единственото, в което съм добър, мастър тренерство на института на доктор Мел Гил. Това е нещо, което най-много ме надградил по презентационни умения. Американски метод. Стискам езика, защото да имаше, които не трябва да казвам за него. Къде е работил, за кои служби вече може да си спекулирате. Но човека е много напред и много ни даде говоря за хората, които посещавахме него и курсове, радвам се, че индивидуално също ми е помогна, защото от години обучавам всеки, който иска наистина да излезе успешно пред малко или голяма публика, говорите за големи аудитории, бизнесмени, политици, обикновени хора, търговци. Ураторско Това е нещото, майстор. ораторско майстоство. но ораторското е, ораторско има Митко Павлов, оратор. Но аз ти говоря за цялостна презентация в малка голяма публика, корпоративна шоу среда. Това е единственото, което претендирам ама грид претендър в тази област. И кое е всъщност проблем шутъра? Ами от най-големия, най най да кажем, заплетен случай, в който човек има реална паника така, да излезе пред публика, дори кумове ме търсят и си плащат, за да излезат. След едно такова обучение по презентационни умения, това са няколко срещи, всичко е направено и разграфено. Това е брутална практика. Това е най-голямото личностно развитие. Защото след войната най големият страх е да излезеш да. и да говориш от публика. Страха от отхвърляне, страха от че няма да мога да управляваш конфликта. Има си техники, това е свързано с психология на тълпата. Има е НЛП техники в най-добрия смисъл. Нервно си програмиране, огромно значение има кога се шегуваш, къде ще застанеш, когато говориш за болести, неща свързани с отрицателни вибрации, къде ще застанеш и така. Това е ноу-хау, което няма как да ми бъде взето, защото работа ми като психолог ми помага със всеки един човек да му дам нужните съвети и фиксове, за да бъде той наистина личностно развит. Кои са най-големите проблеми, срещу които се изправят твоите пациенти? Те не са пациенти е клиенти, защото аз не психология. съм клиничен психолог, аз съм стандартен психолог. Е, клиенти, Сексуални добър. са повечето, казвам го от годините, М, то затова ми е и забавно, но сексуални. Какво значи сексуален проблем? Еми, това е един много голям обзнаменател, но се оказва, че често съм го казал, няма го и при теб. Ние сме в камената ера от, от към ту <секс> сексуално образование. Затова е на госпожа Кобилкина, Сей, и замеделец Озей, много съм ме подигравал, много, но тя прави нещо наистина много смислено, сложила си я цена жената, но има полза и от нея. А, искам да кажа, че откъм сексуално, емоционално, готино състояние ние сме в каменна тер. Ние е обществото в което живее и съм част от него. И като дойде някой мъжки така, мен никога не ми е падал, Напусни, да изчезни. Аз такива неща не правя, говоря за жена. Нали? И, и... О, това да, аз е това не да. И са много спектърни неща и ако влезем в конкретика, работил съм и работя с хомосексуални. И... Т... така поставям въпроса, ако тръгна в стила на първия ленко, който ти гостуваше, ще... ще отнеме часове. Но сексуално задръстени, отговарям ти на въпроса. Това е част от проблема на нашето общество, сме сексуално задържани. Консервативни сексуално консервация. Задържащи за в много. То не е консервативно. Смотани в Много пъти човек не е нито лош, нито просто е смотани, Ние сме смотани сме. Да. Ние как, скоро гледах един коментар. Той е старо лав, но го припомних. С припорното и ще мине. Да. Защото това са супер нереалистични. Знам, че звучи като пенсионер, но ако толкова ви се гледа порно, си пуснете нещо 80 по Това въжи и за музиката. Шнеле, шнеле, вундабар и така. Никога не съм гледал нещо от 80 те като порно. Е, то си е повече скрита реклама на Батман това. Сериозно. Да, има и ни разпънати гарвани там. Страшно е. Емблемата не. на Батман, да. Аз съм имал проблем с това хвана, съдържание. Ли? Не. Честно. Не. Не хвана етап. Заради интимите прически, аз като, като си в Сарс да си до разкажа смешката. А човек, не, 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 не. Айде, да не говорим за интимни прически, защото не знам как. Кът какво полезно съдържание мога да извлека от тук. Но това със спорното винаги ми е било много интересно като тема. Как така твоите клиенти, а не пациенти, решиха да тръгнат точно в тази проблематика? Така с течение на времето... Те да не искат винаги 90% в родиската, без да съм някакъв огромен последовател на Фройд. Точно обратното съм. Аз съм повече към Юнг. Така ги предполагам, че да си признаят почти винаги. Всички, ако почнеш от видимо, е сега да излезем. Тия форсиранки с мотори, с коли, пичове, това не ви прави по-мъжествени, просто будите бебета. Всичко това е компенсация. Пичовете, които виждаме в залата, които прекаляват с стероидите, наистина прекаляват. Това е ли, това липса е, на сексуални това, е, това е много грешно направено. Риска е голям. Има си пичове, които си шият и с а, слонски дози стероиди, да кажем. Нали? Но това е до индивидуален организъм. Но рисковете ти да навриш на половата система, използвайки а, стероиди, нали? вкарвайки отвънка нещо, което го произвеждат твоите турбички. В един момент твоите турбички спират да го произвеждат този тестостерон и стават едни необратими процеси. И в един момент всичко това го прен, за да впечатляваме мацките, за да спим с готини мацки, пък да се задържим по една готина мацка, но като дойде момента, има един такъв афоризъм. Първо намекваш, после твърдо, не обратно. И като дойде момента и умекват. Тук отваряш една много интересна, огромна тема. А, така че да ти да отговоря на въпроса, да почти 90% от проблемите се базират в секс. Компромисите, които сме направили в секса, народили две-три да чурлига, па се сетил, че тя не права френска любов. Па на него бил малък. Ма вие сега ли се сетихте за тия неща? Когато ги народихте тия деца? Мога... Това ми е нещо, което ми е любимо и се чувствам като Едно време щастлив бях, когато даваха милиони едно желание. Как Калара, Бате Влади, се чувствам като Бате Влади Люцканов, така като един батко, дори на по-големи хора от мене, да си говорим по пичовската за, за секса секс откровено. И твърда, че много битови змии в пазвата се оправят и се фиксват и така се застрелва проблема. Трабъл шутър. Трабъл е трабъл. Точно Please така. repeat trouble. <съкъм> <сък> Наскоро четох за Фройд, че всъщност теориите са му устарели. И ми апгрейдват са нещата. Какво значи Има си фундаменти. А, така че много от нещата са колони в психологията, трегери носещи, но за всяко нещо Единствено за музиката от 80-те не може да се каже, че остарява. се... <тълък> Ти може да чуеш сегашните тупса, тупса, хаоса, варианти и така нататък. Всеки сам може да търси, да си преценява кое работи за него. А, много от нещата, да не кажа и 100% това, което съм говорил за хора, това са просто безмислени думи. Други ще открият ядра и ще им помогнат. Друг ще нахейти, друг ще похвали, трети ще го шерне, четвърти ще каже бати глупости, ще затвори таблета, нали? Това е прекрасно. Всеки си има свой слой от реалността. Много прилича на прозултата диаграма с цветото на живота. Давай прекъсниме. Да, в същото време да не става всеки сам си преценя. Защото... Не, това е крайния вариант. Виж, това е наистина крайния и тъпия вариант. Има си авторитет, има си трегери. Има си основа и трябва да има основа. Трябва да има факт чекари, но със сигурност не са това, което са в момента. Трябва да имаме ценати като господин Сорос, но със сигурност той не е идеалният, но който може да го направи по-добре от него. Аз съм благодарен на демокрацията, либерална или консервативна, която ненавиждам, но съм и благодарен, че аз мога да кажа, че ненавиждам. Както иска да ти позвучай, аз се радвам за свобода, че аз мога да кажа, че съм. Ако трябва да избера, ще избера монархията, това за мен е съвършенната форма и се радвам, че не си съгласен с мен, няма да ме затвориш и да ми най-много да ми кажеш, че съм за жълта книжка. Ако или че Ако бяхме при Борис, книжка. мога да ти кажа, може и аз да съм монарх. Да, така че на този етап за мен монархията е най-добрата форма на управление, на този етап. След време мога да помисля, че не съм бил прав, но и това е част от пътя. Но последните години, така смятам аз и съм благодарен на тази демокрация, в една от книгите мисля, че от героите ми го казва, разсъждавайки по тези теми, демокрацията не е съвършена, цитирайки този булдог Чърчил. Ето, позволявам си да обида човек, който да не е между нас, спорен герой в историята, младия Чърчил, какво е правил как в Турция. Нас, да. Сега, ето това много се спекулира за картофите, те полето, дали наистина го е казал Черчи София да бъде картофено поле, аз не съм намерил източник, ако някой има източник и може да ми го потвърди, бих искал, но не вярвам сляпо, че Чърчо го е казва. Но са факт бомбандировките. Фак са химикалките и играчките бомби, които са били. Ако мога да вярвам на снимки и на записи. Конкретно, героя ми казва така, Демок... имитирайки Чърчо. Демокрацията не е съвършена, не е най-доброто, но по-добро от него не е измислена, по-добро да. от този метод. И героми продължава да разсъждава, напротив, измислено и то оригиналната демокрация. Където. В Гърция, тази да. гръцката демокрация. Точно така. Където. Където за жените ги оставяме, макар че жените 70-те години тук по нашите краища са почнали да гласуват, но в оригиналната демокрация бедни, неграмотни не са гласували и роби. В ефир преди години, не веднъж, това не е моя идея, хора безсредно да не гласуват. Говорят за местни избори. Mm -hmm. Там да си гласуват, но за такива важни неща неграмотни хора да не гласуват. Разбира се, че дипломата не е гаранция, но само с този ход, mm -hmm. който няма средно да не гласува. И точка по въпроса. Или пък, това и Сакпа си ми го предложи, който има виша да гласува два пъти... Разбираш, разсъждаваме си по темата нищо, просто, просто говоря. Не, Аз също като човек, който Но, пък харесва демокрацията, да. одобрявам това, че моя глас тежи колкото на човек, който не може да пише на български. Нали? Повярвай нали? ми, аз се дразня за това. Ще не, вземеш харес. и ти жълта книжка. <laughs> <laughs> така че, живеем в нещо подобно на галерия, ако мога да цитирам и префразирам Вадим Зеланд, защото много пъти съм дал прин. Например, с фитнес. Ако почнем с тебе да разместваме фитнеса, най-малкото да ни изгонят и да кажат, тая е повече да не идвате в този фитнес. Нали, ние разместваме дискове, но ги връщаме, нали, така? No. Но не мога да разместваме и че не ми харесват. Помниш, на нашата зала разместваха два-три пъти. Така, по същия начин на галерия, коя да е галерия, влезеш каже, нали, и кажеш, какви сте глупости, бе? Нали? и картината или размесиш, ще изгонят. Това наречено реалност, земя, 3D, е нещо като галерия, нещо като фитнес. Като не ти харесва, отиди в друга галерия. И това е транссърфинга. Това са простите правила от основните религии, защото и в исляма мода да намериш много полезни неща. Със сигурност и в юдаизма мода да намериш, но не и в тези малки книжки, къде си позволя да ни наричат гои господа хазарите, но това са съвсем отделни теми и така. А, диджейте, наречени духовни водачи на основните три религии трябва да наистина са прегърнат и да уточнят нещата. Каква е разликата между християнство, ислям, юдаизъм? Ами, то това, което е в исляма е същото и в християнството. Говоря за фундаментите, също и е в юдаизма. Евреите не признават Христос, християните не признаваме Мухамед, Мухамед се прекланя пред Иса, Христос и мисля, че кой автор го беше казал, че тези миролюбиви религии ще продължават да воюват до победата на най-миролюбивата. Това не трябва да се подценява. Това е една трета от проблема религията. Чакай, абсолютно е така, че в момента се сетих и за това клише, което навсякъде постоянно се повтаря от хора, които дълбоко не знаят какво значи то християнски ценности. Какво значи това? Ти си вярващ? Обясни ми. И какво това се отличава? от ислямските ценности, да кажа. Ами, първо ще кажа по какво си приличат, че в християнските и мусулманските, то почти в прав текст е казано светите писания, хора, които лягат с хора от същия пол, да бъдат убивани с камъни. Говоря за древността, това, което ги обединява. Има го това в Има, Библията? Да. Има в Библията също, ако отказваш да се обрязваш, също говоря за Стария Завет. След идването на Христос, нещата да са доста по-различни. Нали, вече го няма това око за око, за, за паста за зъби mm -hmm. и така нататък. Аз се изкефих доста на будизма като идея. Нали сега бях в Тайланд. Там са... С кои парички? Е, как? Ясно. От гаджето. 93 годишния. От <съща> <съща> Чакай, бе, в Тайланд будисти бяха. Нали? Точно така, не индуисти. Има индуисти Имах индуисти и будисти, но в случая по-скоро са Повече Повече да. будисти, да. да. Абе, знаеш колко смирени ми изглеждаха тези хора. Случих точно най-големия будистки празник, края на май. Бяхме в най-популярния дворец. По Лайк, по в... Да, в някой Ще лайкнем. Абе, човек, тия хора ти казвам, а толкова... А ти го виждаш, че буквално само дето не левитира от святост. Един смирен кротък не е с... А, а, накичен с някакви Няма неща. сметки за ток, няма сметки за вода. Най-вероятно няма. Не слуша за пески и бойко. Не, не, се снима с тях, ако да. не е друго. Дори не знае кой е Путин, според мен. Най-вероятно да. и това. Не е най-важното. Не е Ей, такъв тип, 140 кг. Това, ако искаш, набързо мога да ти го обясна. Обясни ми го. Значи, принц Гуатама Буда е първия Буда. Принц Гуатама Буда. Тоест, това е фундамента на будизма. Да не, това те, е, не е отгоре, не е най -отгоре, най отгоре. Но масово хората, които не са влезли в детайли, си казват, как така той под дървото Бодхи е а, медитирал там, не е ял подобно на Христос и в един момент ще го изобразя така да било. Бе... Това са съвсем други... Съвсем други персонажи. Ама не, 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 виж, аз ти говоря за монасите, тези в оранжевите да, роби, но, но те не... са слаби. Да, а да, че да. нашите религиозни лица често са дебели. И това противоречие, какво е твоето обяснение? Блажиш ли, блажиш ли дядо? <съпълзе> <съплзе> Освен това. А, ти си ходещо меме. Ме, <съплзе> аз. Брадърс, аз ако мога да продължа с твоята тема. Защото си вярваш, за такъв период, който будизма ми беше нещо любимо да го. Да го изследвам и да си бера като нашите цигани. си циган. какво ци ми харесва да си бера. <сък> и си много ми хареса нещо, защото те повече неща са стотици години след предполагаемия е принц Гуатама Буда. Има цяла извадка с афоризми, негови мисли. Ще ти кажа две любими, понеже си на такава вълна. Yeah. Първото, което ми е най-любимо, е, че когато. Това са думи нали, на Гуатама, който става Буда. Когато разбереш този свят или когато узнаеш какво е това реалност, ще паднеш по гръб и смехът ти ще стигне до небесата. Буквално го цитирам. Другото най-любимо ми е преписва се на, на Гуатама Буда. Вече има ученици, които с подобни напътствия Гоат, отбоях без ръбска музика. И ме казва сега, че сте просветлени, марш да ставате богати, за да ви повярват повече хора. Струва си да се замислиш върху това. Виж, аз съм на пастет в момента. Mm. Е, той па е най-предсъкан от съвременните храни. Си не си, нали, ядеш пастет? Дома не, не ли но използвах къде? тази метафора, защото просто исках да кажа, че дълбоко вече а, поставям под съмнение някои от моите вярвания заради Кой разговора направи? ми с теб. Генерално, че аз никога не съм харесвал това нещо за въпрос на гледна точка и че винаги може да има различни гледни Имам точки. Имам такъв афоризъм, с който исках да засегна стойчо Имаме си една заигравка от години и му казвам, въпрос на гледна точка си седнал на газа, нали? И не е готин. Но няма да се извина поне на този етап. Така че не мога да имаш въпрос на гледна точка, когато си седнал на задника, нали? Аз имам много повече приятели от твоя лагер. Говорят и за хора изцяло в науката, изцяло в рационалното мислене. Те са ми помогнали много повече. Разкриването на истинските конспиративни заговори, феномени, като ясновидство, телепатия, левитация, както каза, те са като световните рекорди, Чево. Дълго време те стоят и никой не можеш да ги постигне, както наскоро падна на великата Нистевка Костадинова рекорда. Mm -hmm. Така рядко се повтаря феномен да видиш като на филм Летяща чиния, да преживееш брутална телепатия, живил да не говорим, да преживееш нещо истински паранормално като с бръснача на махнеш всички тъпоти и глупости. По същия начин, теориите на конспирацията с годините, дори най-откачените, вече са брутални факти и са пред очите ни. Просто ако си станем от очите. Затова много повече съм в лагера на по-рационално мислещите и сигурно вече съм и към приключване, както започнах в началото. Много повече съм благодарен на хората, които се подиграват на Кем Трелс. Предполагаеми рептилии, змейове, дракони, предполагаеми пришелци, които са в лаборатории заедно с руснаци и американци. Защото те правят много по-лесно моето предвижване в реалността, в която ще се чувствам по-добре. В която мъката ще е разпределена по-добре. Цитирам в момента Влади Варгава, скоро, скоро го чух в едно интервю, казва, вижте, пичове, мъката, гадостта, тя е неизбежна. Идеята те той даваше пример с него си живот, просто разпределете по-правилно. Нали? А това е Джордан Питърсън, го казва в Да, може и да контекст. го е цитирал. Да. Най-вероятно да, е слушал Влади Върган. Няма ин без ян, Не можем да дигаме штанги но стоп. Трябва да едем, да легнем и да почиваме. Не може вечно да грее слънцето. То е аномалия. То трябва да залезе. Да се върна пак за плоската земя, не знам доколко... Uh, стана ясно от 9, че това е нещо, което, това е моето мнение, е въведено и звучи много логично, но е пълна глупост. Не може да видите Пичова извивка на Земята, защото дори Международната космическа станция, така наречена, тя е на... аз се следа почти всеки ден имам един от мониторите ми като скринсейвър. Uh, там пък с други неща, апаратно, <coughs> ще се отклона конкретно, тя е на 400 и няколко километра. Знаете ли колко са 400? Няма и 500 км. Значи София, Варна, колко е вечево? Значи България, България, на фона на глобусът, какво е? Той е едва кората от Португала. Каква извивка ще видите? много логично звучат нещата, но за мен това е психо-психологическа операция и който е да бъде умпенизиран още повече. Не искам да обида никой. Това са си лични търсения на, на, на хората. Но земята, или поне тази твърда реалност, със сигурност, прилича на сфера, може да не е идеална сфера. Да, НАСА прекаляват с фотошопа, дори официалните снимки на Земята, те са фотошопирани от различни <coughs> спътници и са насложени, но просто тапанарите там, веднъж са направили Южна Америка така, след това са направили така, ха-ха-ха, дублирали са облаци, копи-пест, копи-пест и мога да видиш модели на облаци. Мога да продължавам до безкрай. Как изглежда Земята тогава? Изглежда така, както можем да я видим дори още от първите записи на Apple 11. Тя наистина е синьо топче. В тази... Без облаци. Не, бе, има си облаци, има си всичко. Но тази теория за плоската земя, тя в чудовищни размери, в нея се слагат кемтрел с операцията на геоинженери, които отдавна е факт, Отдавна е факт, че се пръскат. Това, което стана в Дубай, беше ли свидетел? Не. Как така не? Не си ли ти излизали толкова записи в Дубай, правеха официално пръскания с вещества, които да предизвикват дъжд? Това да. И какво се случи в Дубай? Какво се случи? Ами случи се, че ако сега пишем, твоите факт чекари са сигурно свързани с господин Сол, ще кажат, че нещата не са свързани, но са свързани. Ама какво стана в Дубай? Ами наводненията, които са причини, а? попрекалиха малко с разтвора, да. Просто Кем Трелса им е много по-добър от Кем Трелса ни. И така. Това е фантастично. А, аз се радвам, че наистина мнението ти е толкова различно по различните теми. Не си тежък конспиратор, както някой от зрителите ми може би си е помислил преди това. I don't care. Въобще не ми пука кой какво мисли за мен. Аз съм много повече благодарен на хората, които ме хейтват, подиграват, аз съм и много по-благодарен. Не го казвам да се пана интересен. Също Чисто с... в един метафизичен план. Това са моите истински приятели и благодетели. Толкова е вкусна енергията им. За да мога да дигам тези штанги. Човек, изглеждаш супер щастлив. Старая се. Старая се. Мисля, че това, което направих с теб и го направих с огромно удоволствие, ако си върнеш лента, понякога преди две години аз водех при Мария Бонева е една телевизия. А, дори аз те поканих за гост, ако си спомняш. Ще ти бада, да чакай, че нещо аз ще правя в тази телевизия. че аз те поканих за гост. Точно така, за брата. Да. Да, да. да. И се радвам, че имаме възможност. Твоето което го ще бъде 20 минути. <laughs> И се радвам, а, че ми даваш тази възможност. Никога не съм крил симпатията си към тебе. Пак, гледал съм ти. По Повечето от нещата съм ти гледал. И със сигурност, чисто статистически, половината ако имам възможност да плаша или друга, да нека да не е пред камера, защото няма да досаждам на твоята аудитория, сразу ще поговоря за неща, които си направил. По същия начин ще се радвам предавания, които аз съм направил, ти си каеш мненията. Нали, това е евентуално някъде във времето. Не съм съгласен, но това не означава, че не те уважавам и няма ти помагам. Понеже казах, че си щастлив, за мен видимо ти си mm -hmm. щастлив, а имаше една книга Добро утро щастие, точно преди 10 години. Това е Първата книга, която аз чух, mm -hmm. твоя. Тя са тежки конспиративни теории и факти. Тоест, искаш да кажеш, че ти си про, а, така, преживял си един или катарзис, или един прогрес. Или Еленко в момента не е този, който се е появял в, на кафе при Гала преди 12 дори години. И, и утре сутрин ще бъда друг. Някои хора си остават същите цял живот. Това си е техния път и техния слой от света. А, често съм се шегувал, нали? то е популярно, ако мога да се върна с машината на времето и би го ще, ще, се смея. Защото си виждам позорството, виждам си преувеличенията и, и е смешно, наистина е смешно. А, виждал съм а, и в така момент ми идва да си щипна буските, нали, някакъв плам. Точно както ти, когато си вел флага на Волен. Нали, ти преминаваш през тези етапи. Не, много ме е кефи, че се самоиронизира да. и го направи, нали? А тук също имам много какво да кажа. Познавам господин Сидоров лично би, десетки пъти. Нали, аз се рам, че съм имал възможност да му го казвам в очите, че той е блестящ публицист и до там трябва да си остане, което ни пречи да имаме взаимна симпатия един към друг. И това е единствения човек, който веднага протегна ръка и ме пита след като аз съм участвал топ. Имах им приот, където и ислямска държава да ме беше викнал, щях да ида на платформата и ходех в неговата телевизия. Той ме викна една сутрин, понеже живея много близо. Живеех. И ние така си и към стига, волен сега не ме занимава, Бе, ела, да пушим по една пора. Вика, бе, ти тук всеки ми иска. Волен такава в силата си. Чо не ми искаш нищо? Вика, ма какво ти искам? Бе, тук книги издаваш ти помогна и съм му благодарен. Веднага помогна се ни пари, които стигнаха за част от издаването. Нали, който не се е занимавал с книги, той не знае през какво преминаваш. Благодарен съм на буктрединг и краси лично и жена му, които ме подкрепят толкова години да ме разпространяват. Ай, напиши книги да да. Ви... Ай, не ти можеш да си разпространяваш като ютубър. Нали, чрез еконт. Човека си яхтата. Така, конкретно това, което исках да кажа, че едното не изключва другото. Всичките му кусори на Волен в моя слой той поступи Пичовски. Аз не съм му искал нещо. Но разбирам, че и на други хора е помагал. Включително и така. Е, Което не изключвам. Това зависи да, от къде да, ги имаш тия да, пари, че да помагаш. Да, Огромно има, има, По и Ако този... откраднеш мога... от 100 души <laughs> и помогнеш на трима, не си голям помощник. И това, това, това къде го учите? <laughs> не съжалявам. Просто ескалирах и аз вече. Не да. мога. Така че говорим за пътешествия. Пътешествия. Живота е пътешествие, а това, което може би три пъти си позволих да ти кажа, внимавай, наистина, внимавай, не съди, за да не бъдеш съден. Много хора, понеже засегнахме конкретно и воляни и други, господин Сорос, са като бич, Боже, да се израза по-така. Не бързай, не си ти този, не нямаме този капацитет, тези метадани да, да прецениме, кой е Лоу, лошите, добър, какво беше не всеки, който ти сере и те стопля, ти мисли доброто и не всеки, който те вади от лайната. Ти се мис... за какво ти го? Да, бе, затова гледам в момента към тавана. Просто искам да осмисля всяко нещо, което ти казва. Гледай този подкаст три пъти, може нещо да <laughs> се получи за половин час да монтираш. Пет пъти няма да ми стигнат, разбираш ли. Виж, Просто си имам, толкова много, толкова си много пластов човек. Мен това ме затруднява. Ти си ужасно много пластов. Имам възможността да съм комуникирал с уникални хора, които няма да спомена говоря за хора на световно ниво, защото ще прозвучи като хвалба и си е мега лично. Говоря за колоси, си, говоря за световния шоу бизнес в... да и в дейността, да кажем, която правя аз. И съм получил нещо, което аз пък съм отдал на други хора. Затова много пъти в така пряци и разговори, какво им се раздаваш? Викам, не, никога съм имал, че раздам. То е, то е усет. Както ти имаш такъв усет на компас, че трябва да го правиш това нещо. И вземаш ясна позиция. По същия начин, ето, да кажем Теодор Михайлов, така да им приятели сме, но сме близки. Те го познаваш. Не? и а той аз, е тук. Да, и сме си приятели, такива, да кажем, взаимно уважение. Ние сме на диаметрално, да кажем, Звенци Мицов, който дори обичам. А сме на диаметрално различни позиции за всичко. Разбираш ли? Е. Но ето, да знам Тео дали си го спомня това нещо. Ти си си е бати пич. Ти си заяви твърдо, каква е твоята позиция и ти не се променеш с години. С сценаристи на Слави съм си говорил. В сега в момента мои приятели видя даже кой ми пише от Кукубен, Бен, почнем. Искали са да хващат образа ми да ме имитират в шоуто на Слави. Това говоря през годините. И си говоря с сценаристи. Аз напоследък съм им гостувал 3-4 пъти или не знам. Те не могат да ме хванат. Като кажеш ме го пласт. И на мен е и, ми е трудно. Това е шизофренията. И на мен ми е страшно да, трудно. И не могат да ми фанат образа да ме имитират. Накрая измислиха една смешка. Беше с образа на Калин Терзийски, мой приятел писателя. Mm -hmm. И на смешката беше тогава Селен Колева. И Слави го пита, нали, в образ се мисля, че не помня кой беше в образа на Калин. Какво става още ли с, с Елен Колева? И той към нея съм Селен Ко Ангелов. И към Голяма смешка измислихте. Да, тази. не е кой знае. Да, да, да. Аз имам чувство, че ти си пълен с приятели в българския high life, шоу бизнес. Да, повечето от тях са ми приятели, защото ни е приятно да бъдем заедно с... Много от хора не парадираме нашето приятелство. Защото така и трябва. Защото средата, в която са, аз съм сигурен, че Митко Павлов ме обича, но никой няма да сподели мои неща и аз не му се сърда и не е и длъжен. По същия начин с Камедон, няма спекулирам с имена. Защото моите възгледи за рептилии, извънземни конспирации, това ще навреди на семейство на техни. И това си е тяхно право. Тук няма. Въобще това дори не се и замисляме. Добре. Комуникацията на съвсем друго ниво. Имаш ли тогава ти някаква разделителна линия в общуването си със свои приятели или хора, генерално? тя тая линия, като се загледаш в нея, прилича на вълна. И в един момент, ако ти е приятно и ако имаш страс, то става твърда материя. Това е в основата реалността, в която живеем. Най-големите капацитети, квантови физици, ти го доказват по един прекрасен, като приказка за баба яга начин. Когато не наблюдаваш реалността, тя е сбор от потенциали. Тя е сбор от идеи. Но има си и тук закони. Защото има милиони реалности, в което гравитацията е гравитацията. Тази маса остава маса. Айнщайн, мисля, че го е казал, нали? Реалността е иллюзия, но много упорита. Да, мисля, че е негов цитат това. И хигиената на така наречените приятели. Приятелю. Постоянно ме реши, към чакай, ние приятели. Си. Е, към не. Ти си, възможно, в най-вършния кръг на приятелство. Това съм правил по семинари години наред. При на разни хора, че ги съсипаха, но това. Ти, ти си един краг, имаш кръгове на приятелства. Това е пътя към щастието, наистина проверен и е истина, Наистина, нека ти отговоря конкретно на въпроса. Има ли истина? Истина е технологията? Рецептата за щастие, която в момента ти давам. Направете пълна ревизия, одит, счетоводство и контрол на това, което наричате приятели, с нужната формула. Приятел ти е само този, който ти е приятно. Не си прави. Не, Ох, си много, прави, не си прави никакви иллюзии. Благодаря Може да имаш бизнес с него, но ето, вътрешният ти кръг, това са хората, които наистина обичаш, дори те да те нараняват, не си прави иллюзии. Това е пътя към щастието и пътя към сърфиране към други реалности. Това е нещо, което съм го споделял и ще и следвам, че мога да го при тебе. Това е истина във всяко едно измерение. Ти имаш последната дума. Мога да продължа без края, съм правил безумни семинари от по 10-11 часа. Това ми беше страст години наред. Бях като рок звезда от хотел в хотел в хотел. На по 20 лева билета казвам ти нещо конкретно. То от пенсионери, ученици, студенти влизаха безплатно. Казвам го. Казвам го, защото имам един такъв фуризъм, Чефо. Не мога да се откажеш да ядеш заради гадната храна. Аз се отказах от тази си ден, заради гадната храна заради това, което направиха конкретни личности, които съм си позволявал да обиждам. Mm. Нали? Но това си е тяхно право, техния слой на света. А само заради тези личности ти преустанови своята дейност? България деймоция. е много малка, много... Не е до его, казвам ти го дори конкретно. Хляба ли ти откраднаха? Не, аз... Имам поне пет неща, които работя. Аз съм пиари към фармацевтични компании и така, и работи и други неща а си да си позова да живее живота, който живее, не можеш се на работа да се. Mm. Нали? Та, конкретно за случая с семинарите, много хора, наистина, като казвам, много хора, като Киро, десетки са. Що спря семинарите? Ми спря ги. Значи в един момент ти влизаш или не искаш в състезание с плъхове. Ми плъхове са. Дори да спечелиш, защото ще спечела, ти състезаваш с плъхове. България е прекалено малка. Хората не правят разлика. А и мисля, че са направил предостатъчно. Говори с телевизионни и подобни изяви. Не е самовлюбено егоцентрично, като чувство за изпълнен дълг. Мислиш, че повече не можеш това да дадеш? Това са тонове, не. Мога да дам, но това са тонове позитивна така наречена литература, прекрасна белетристика. Всеки е дал своя дан. Хората може да си М -м. берат вече ферата на изкуствения интелект. Ти може да си правиш песни, картини, разкази. Ами, какви афоризми прави изкуственият интелект? No. Нали се радвам, че тези книги са издадени преди ерата на пускането на изкуствените. Хората все още са във въздуха, говоря, ние хората не осъзнаваме наистина какво представлява изкуственият интелект. И какво идва. Да, а виждаш сутринта как се буда и изпратих едно клипче, така се буда, весело, си генерирам песни, записвам си ги на клип и на най-близки приятели просто ги пускам. Ами, това се прави за една минута. Е, Иван Матев ми ка, много повече те харесвам вече от Криско, нали? <сък> <сък> за една минута се генерира нещо абсолютно подобно. Може да се завърти под коя да е телевизия музикална. Да, ти чувстваш ли някакви опасения, че човечеството върви в по-особена посока с развитието на технологиите? Виж, това беше а... Когато стартира и цветната телевизия и така канали, които можехме да гледаме, тогава нали, калкулаторите бяха това чудовище, което са в момента, телефоните, екраната, зависимост, която е наистина реална. Вече в нормални европейски страни, ако видят детето ти, че се взряло в Black Mirror, любим сериал, ти правят наистина санкция. Та, да си продължа мисълта. Добре, калкулаторите в моето детство бяха същото. Имаше такива публикации във всяка неделя събеседици, които обявяваха, че край. От общество нищо няма да стане. Как може с калкулаторите да ходят? <сък> И как може? Имаха вьетнамците, носеха да, бе, такива честна, ментета на Касио с... Имахме вече. 7-8 клас, часовници с ел. Псували са калкулаторите, да, но това беше най-голямата заплака, така че човечеството ще го преодолее да! това нещо със сигурност. И за това го сравнявам постоянно стежът, с тежест, която трябва да бъде вдигнат. И всичко това идва е от изначалния страх на човека от промяна в живота. Много добре казано, да, защото, виж, той е дори на клетъчно ниво. За нашите клетки е много по-добре да запазат. Всяка една клетка има много отгоре отгоре го обяснявам, защото няма как вече да не варим към края на предаването. Всяка една клетка има рецептори, на кола на черта ключалки. Милиарди клетки сме изградени. Те имат рецептори или ключалки за химия, която химия, невропептиди и неврохормони, които отговарят за нашето щастие, спокойствие, любов. И имаш такива, които са кортизол, адреналин, така наречените стресови. 40% е нормално да имаш такива рецептори, защо трябва да имаш такива рецептори тия реключалки? Защото хормоните са и малки пружинки като на химикалката, спиралки, които служат да отключат тези рецептори на клетката и чак тогава ще ти влезат протеина от кюфтетата, витамина от черешите и така нататък. Значи хормон трябва да отключи, за да влезе. Те биват два вида. Страх и любов. Всички хормони са. Значи имаш ендорфини, имаш кортизол и всичко производно надолу. Mm -hmm. Така. За клетката, която е родена с много повече рецептори за положителни, спокойни, любовни, хедонистични. Всяка мисъл определя твоите хормони. Всяка секунда. Дори с отрицание. Не си представяй нарязан лимон, че. Не си представяй този нарязан лимон, че падат тези капки в чашата. Аз вече имам слюнка за по-малко от секунда. Дори с отрицание. Е, сега я получих. Така, дори да. с отрицание, Хипотоално с сгуби тези невропептидки тръгнаха по магистралите, на бой, а, по магистралите кръвните, работна смешка магистралите на Бойко, и задесаха слючените ми жилези. Дори с отрицание. Не искам да мисля, че съм беден, не искам да мисля за сметки, не искам да мисля за изневери. За какво мислиш, бебате? Това е съвсем друго. Част от моите семинари. Конкретно, на клетката е много по-лесно да ти пусне нервен сигнал, защото това е трагедията? Тези ти си намираш гадже, сороздава повече пари, обикаляш си, обаче не си щастлив, защото преди това си се филмирал и клетката ти е заменила ключалките за любов, стрес, екскурзики, кулинарни удоволствия с такни. Това, което 70-80% mm -hmm. го тупаме от чершафа, от нас, всяка okay. една секунда се, 50 хиляди вече са сменени. 50 хиляди клетки ги няма. Паднах току-що. Как така? Смениха се. В седми клас учихме как се дели клетката. Когато се дели клетката, когато ти прекалено много негативно, стресово си реагирал, клетките са умни същества, си катаве. То произвежда много ключове за страх и стрес. Вълнувал се от тъпоти и дори реални проблеми. Повече от 6 месеца си чал. И твоите клетки за любов, щастие и удоволствие от живота са заменени. Сега ти сме на ключалките у вас. И за клетката е много по-лесно да пусне нервен сигнал, ти да продължаваш от мухата да прави слон, да спазваш и ние същи, ни същи модели, да няма промяна. Казвам ти, нещата са до физиология, не толкова до психология. Да. Но казвайки това нещо, хората могат да потърсят още много по темата и да изберат защото добрата новина е, че компютъра като ти забия, мога да рестартираш, мога да преинсталираш. Също мога да направиш тялото. Не е само до психология. Това, което слагаш в тялото, но и на клетъчно ниво. Не мога да ядеш буклуци и да очакваш, че ще привлечеш нещо хубаво. Заболявайте глата вече. Ами малко се затрудних, ако трябва да съм откровен с теб. Просто ми идва прекалено много информация това, което поднасяш. Вярвам, че огромна част от него е истина. Може би дори но... нищо да не е истина, дали 100% си от това все пак е излязло от моята реалност. моята реалност, камбанария, от моите филтри. Така че то задължително трябва да бъде, бъде всичко трябва да бъде филтрирано от уважаемия зрител. Не е миродавно в никакъв случай. Майко. Но единственото, майко. което пак, като един Фреди Меркюри, Грид Претендър, той е кавър, тази песен, но любима, Грид Претендър, той е великият престоровач, на мен ми е по-готино да го преведа великият претендент, който също мога да се преведа. Това, за което претендирам, че съм ви накарал да се замислите. Дали ще ме псувате, дали ще ме възхвалявате, въобще не ми пук. Какво ще пишете, грам не ми пук. Но със сигурност се усеща хейта, но да не го четеш. Казвам ти наистина метафизични. Какво значи метафизични? Над реалните физични присъщи които могат да се докажат. Ти го чувстваш, Вечефо. Когато видиш един коментар за теб. И си кажеш, не, аз я досам. Кажи, че ти е криво, не мога да извършва, че ти е криво. Понякога си кажеш, да, не ми пука, обаче пак ти е тъп. Става ти много готино, когато човек, за който е твой герой под някаква форма, ти даде някакъв комплимент. Как се чувстваш? Вау, нали? <към> ами на този принцип работят нещата дори и да не ги четеш. Но хейта е много градивен, ако не го четеш. И със сигурност трябва да млъкна вече, защото има неща, които като си му дойде времето, можем да продължим. Ще се радвам, казвам го най-сериозно за да втори път, и твоите читатели, трансърфик на реалността е нещо, което най-много ми помогна с да сглоба пъзел от истинско православие. Какво имам пред истинско православие? <гъд> къде да иде православие? Това значи... ще се истинско православие с всички неща, които си е минал на ендокринация, и събираш и виждаш, че те са толкова сходни. За това ти казвам, за да говорим на един език, трябва да имаш малко метаданни. Не говоря се съгласиш изцяло с теорията на трансърфига, с теорията на православието, нали, целият му канон, с това на къстане, на нещо, което в момента ми е мега любимо. Било ми любимо и при 20 години. Еленко, дай да ги натрупам тези знания. Mm -hmm. И аз съм убеден, че следващия ни разговор ще а, бъде много по- смислен за мен самия. След 5-10 години живот и здраве. Виж, чуй ме. Аз много, се чувствам много доста объркан след днес. Това е истия. много хората, не ми е било това целта, че но искаше да разговаряш с истинския Еленко Ангелов. Това е той. И аз съм абсолютно истинския Стефан срещу Със теб. Със сигурност. И то се чувства. Разбираш ли, ето разбираш, също е брутален паразит. Вярно е. Знам, че... То не е нужно да се обясняват. Аз знам, първо никой на никой не е дълъжен, за нищо не ти е дължен. но това е една взаимна симпатия, която тя се усеща и всеки човек усеща, просто ти се заблуждаваш, че не усещаш и се заблуждаваш, че някой те харесва. Това искам да кажа, не е нужно да ви харесват теориите да съглася с тях, това не е критерий за приятелство, не. много по-важно е по някаква друга линия, която ние с тебе ще си паснем поготи на пичовска и така нататък. И да ни е спокойно един с друг. Разби... Ма то не е ли така? Защото в момента ми е спокойно. А да. с хора, които мислят като мен по дадена тема, ми е било страшно тежко и тягостно. тези хора тя вече не са ми приятели. В вагона влизат най-различни хора. Това е едно дълго пътешествие. Мисля, че Бил Хикс комика така завършваше. Just arrived. Това е просто, просто пътешествие. И Айро Смит, често съм ги цитирал Стивен Тайлър. Гледай се, Първославия, Айро Смит, майко мила. Животът е пътешествие, смъртта не е край на гара. Единствената константа е промяната, нали така? Някои неща приличат на вечни, като да кажем пирамидите, но и те се рушат. Говоря за нещо материално. А любовта вече не е тогава. ами, <laughs> любовта. любовта. <laughs> What is love? Не любовта. What is love? Baby, don't hurt me. Наистина, какво е любовта? ти ми кажи. Въпреки, че може би няма да го разбера вече след два часа. Със сигурност е има голяма разлика между любов и обич. Дори самата дума българска е подсказано Много пъти, като фанем родните, световните песни, то са драми. Бичове, обич. Обич и любов е нещо различно. Разбира, че съм се заиграл с такива афоризми, че любовта е на голяма неонова табела, подобно в Лас Вегас и няма как да я подминеш. Разбира, че съм се шегувал с други афоризми, че по пътя към голямата любов, е готвено, че се забавлява с по-малки любови, но никой не може да ти каже дали си влюбен или дали какво е любовта, нали, няма, това е нещо най-интимно на света, какво е любов, е, има сигурно 7 милиарда отговори, за някои хора... Любовта е бисквитки с кафето сутринта. Добре. ЕНАВ, според мен, няма как се с теб да сложим точка, ако не го направя. Тумачи знати ЕНАВ се пее в NUMP YouTube. Огромно благодаря. И аз ти благодаря. Моля те да не триеш коментари, всеки има право да си пише каквото иска. И да, и не. Аз съм... някой, тук има някой, съгласен, защото ако някой нанесе лошата си енергия към Хората, които четат, защото в това включвам mm -hmm. цялата ми аудитория, аз не съм съгласен. проблем е тези с да тролските фабрики в момента, актуално наистина завършвам. Това е нещо наистина много реално. Дори големи канали, авторитетни, говоря за най-големи американски, спират коментарите си, защото тези трола от години, го познавам. На дебата Тръмп Байден. Да, да, да. Познавам дори хора, които в България има такива фабрики, да кажем, за по-интелигентни тролове, които, да кажем, ти пробутат новите вафли или напитка. Те са. Един човек седи пред два-три монитори, обслужва хиляди профили, аз съм го виждал с очите си, но не говоря за политически трогове, говоря за такива трогове, които ти оформят за даден продукт. Познавам такива хора. Mm. И отделно като клиенти и приятелства така. Та по същия начин <coughs> това си е твой канал и ти си преценяваш какво ще правиш. Кажи една дума за финал. Нъмп на английски означава в Дървен. Той е част от любимата ми песен на Pink Floyd и най-любимата ми на басиста на YouTube, DH, Песента се казва Нъм. старска песен. Пуснете си още сега в YouTube Нъмп. Те, това са пълни инструкции за щастие. Не знам ли се ще за парчето. Ще си го пусна и аз. Благодаря ти много Благодаря отново за десети път. Скъпи приятели, това беше разговорът ми с Еленко Ангелов и... <coughs> е, че нещо се задавих. <coughs> Реалност, въпросителна. Така мога да обобщя и целия ни двучасов разговор, който ще бъде наличен, разбира се, и в Spotify, ако искате просто да го слушате. А ако това, което гледате и слушате, ви харесва, може да ме подкрепите в Revolut, PayPal с YouTube бутона Thanks с YouTube бутона Join, за да може да гледате новите видеа първи и генерално за да мога да остана независим и да преустановя скоро своята лятна работа и да мога да се отдам единствено и само на създаване на видеосъдържание. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!